Слава да благодарим и Ти, Господи, благодарим и Ти, че ни подараваш и днешния ден. Молим и Ти, бъди ни предна, задна и странична стража, упази ни от Сатана, от духа на Антихриста, от духа на лъже пророка. Бъди с нас в това събрание, ние вярваме, че Ти вече си тук. Прости ни, че закъсняваме с богослужението. Молим и Ти, Души Святи, Ти да ни ръководиш, да ни изобличаваш, да ни насърчаваш, да ни изцеряваш и в името на Исус да ни спасяваш от всяко зло. Благослови това събрание, ръководи ни, Господи, имаме нужда от Твоето пряко ръководство, директно. Помогни ни, Господи, отвори ума ни, отвори паметта ни, да запаметяваме Твоите думи, Твоето Слово, и това Слово да превъдва в нас и ние да превъдваме в Него, за да имаме добър успех където и да отидем. Помогни ни да не бъдем забравливи слушатели, а внимателни изпълнители на Словото Ти, както и казва апостол Яков, за да бъдем добри последователи на Твоето учение. Помогни ни да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно. Господи, дръж ни в истината, защото ето виждаш, че и пастири, и човеци, цели църкви са заблудени с някакви Твои братя, които са Твои втори братовчеди. Моля Ти, тия пастири, учители, професори, дано да са се заблудили, защото аз подозирам, че това е конспирация, умишлена конспирация да се вкара в църквите, раздор, да се препират с християните. Ние Те молиме, ако това е конспирация, да ги разкриеш и да ги изобличи всички ония, които го проповядват. Слава да бъде името Ти, мощен и силен си, да ги разкриеш. Молиме Те, Господи, да не предизвика това разцепление в църквите. Пак от друга страна, казва апостол Павел, трябва да има разцепление, за да се отделят достойните от онези, които са недостойни. Слава да бъде името Ти, помогни ни на никаква цена да не отстъпваме от Твоето здраво и чисто и пълно Христово Евангелие. Благослови всеки един от нас, помилвай ни, прости ни греховете. Ние всеки ден съгрешаваме. Ако не съгрешим с дело, съгрешаваме с думи или пък дори с мисли, но пред Тебе няма да се оправдае. Нито една плът, всички сме грешници, всички сме съгрешили, имаме нужда от Спасител и затова викаме към Тебе, Спасителю, Господи Исусе Христе, спаси ни, освободи ни от греховете ни, освободи ни от наследство на обремененост, от кръвнина, от клетви, от заклинания. Господи, да бъдем свободни, защото Ти освобождаваш уния, които идват при Тебе, Исус, и откликват на Твоята покана. Дойдете при мене всички отрудени и обременени и аз ще Ви успокоя. Дойдохме, Господи, успокоени и церени и благословени. В Твоите ръце се оставяме. Амин. Значи за тези заблуждения по отношение на братята, понеже не повярваха на истината, предадах умовете им за заблудителни. Понеже не повярваха на истината, Бог им праща дух на заблуда на ония, които вярват, че те са братя на Исус и ги е родил Дева Мария. И Бог им праща тая заблуда, да повярват на лъжата, за да бъдат без оправдание съдния ден. Съдния ден си ги попита Господ, майка ми ли ги роди? Ами не знаем. А като не знаете, що проповядвахте? Защо проповядвахте? Изследвайте и вижте. Но повярваха, че Бог допуска това. Бог допуска това разцепление, за да може да бъдат пресяти хората. Добре, друго нещо има ли? Няма. Ами казвайте песен. Вярвай в Словно Божие. Thank you.
4-4. Yeah.
Иконията влязоха заедно в юдейска синагога и говориха тъй, че голямо множество юдеи и елини повярваха. А невярващите юдеи възбудиха и озлобиха сърцата на езичниците против братите. Но те пак останаха тук доста време, говорейки дързновено за Господа, който свидетелстваше за Словото на своята благодат, като даваше чрез техните ръце да стават личби и чудеса. А народът в града се раздели. Едни бяха с юдеите, а други с апостоли. Когато езичниците и юдеите със своите началници възбудени и се готвиха да ги атакуват и с камъни убият, те като узнаха, прибягнаха в ликаонските градове Листра и Дербия и в техните околности и там благовестяха. В Листра имаше един човек, немощен в нозете си, който, бидейки хром от майчина отрова, седеше, той никога не беше ходил. Той слушаше, когато Павел говореше, а Павел, като се вгледа в него и забележи, че има вяра, за да получи изцеление, каза му с висок глас: «Тебе казвам в името на Господа Исуса Христа, изправи се на нозете си!» И той веднага взе да скача и ходи. И тълпите народ, като видяха какво стори Петър, издигнаха глас и казваха по-ликаонски: «Боговете в образ човешки са слезли при нас!» И наричаха Варнава Зевса, Павла Ермес, понеже той първенствуваше в говоренето. А жрецът на Зевс, чийто идол се намираше пред техния град, като доведе при вратата юнци и донесе венци, искаше да извърши жертвоприношение заедно с народа. Но апостолите Варнава и Павел, като чуха за това, раздраха си дрехите и се хвърлиха между народа, викам казвайки: «Мъже, защо това правите? И ние сме по-добострастни вам, човеци, и ви благовестваме да се обърнете от тия лъжливи богове към Бога живи, който е сътворил небето и земята, морето и всичко, що е в тях. Който миналите поколения остави всички народи да върват по своите пътища, макар че не преставаше да свидетелства за себе си и с благодеяние, като ни пращаше от небето дъждове и плодоносни времена и изпълняше сърцата ни с храна и весело». И като говореха това, едва му убедиха народа да им не принася жертва, а всякой да иде от дома си, докато те оставаха там и получаваха. Дойдоха от Антиоха и Икония някои юдеи, и като апостолите разискваха дръзновено, те убедиха народа да ги напусне, думайки: «Не говорите нищо истинно, а за всичко лъжете». Като надумаха народа, набиха Павла с камъни и го изнесоха вън от града, мислейки го за мъртъв. А когато учените се събраха около него, той стана и отиде в града, а на други ден се оттегли с Варнава в Дербия. След като проповядваха Евангелието в този град и придобиха доста ученици, те се върнаха в Листра, Икония, Антиохия. Като утвърдаваха душите на учениците, като ги обещаваха да постоянстват във вярата и получаваха, че през много скърби трябва да влезем в Царството Божие. А като им ръкоположиха презвитери за всяка църква, помолиха се с пост и ги повериха на Господа, в когото бяха повярвали. И като минаха през Писидия, дойдоха в Памфилия и след като говориха Словото Господне в Пергия, слязоха в Аталия. А оттам отплуваха за Антиохия, отдето бяха предадени на Божията благодат за делото, което извършиха.
Като пристигнаха и събраха църквата, разказаха всичко, какво Бог бе сторил с тях и как Той отвори вратата на вярата за езичниците. И там стояха немалко време с учениците. Амин! Така, може да седите. Виждаме, че Словото се разпространява, макар да има съпротива, така и днес, където се разпространява живото, чистото Слово, винаги ще се намери съпротива, защото ние знаеме кой е против това Слово. Сатана и неговите пълчища и ония, които са му повярвали. Но както тогава, така и сега има хора, както от юдеите, така и от езичниците, които Бог привлича, които е определил за спасение и за вечен живот. Той знае всичко. Той знае кой ще повярва, кой ще се противи, кой ще се съпротивлява, кой ще хули и така нататък. Той познава естеството на всеки човек. Затова ние не трябва да се притесняваме от това, че ще ни приемат или ще ни отпърлят. За това, че може да ни хулят, а може и да ни набият някъде. Но слава Богу, че още не са ни били. На мене аз изядох един песник, защото си го изкарах. Казах: Господи, със всичко съм съгласен със Словото Ти, но не мога да се съгласа, ако някой ми удари един песник, аз да си обърна и другата страна. И още същия ден на Красно село един мъж върви, аз точно две торби носих с книги, и той се извърта, като му удари, тук ми разби зъби. И аз се обърнах и казах: заповядай, удари ме от другата страна, аз съм християнин. И се оказало, че може. Оказало се, че може да се обърне страната. Но моя бой не беше във връзка с Божието Слово. Беше, може би, че носи книги, нали, които са за слава Божия и дявола, го беше яд, че се разпространява Божието Слово и каза: ще дам аз на тебе сега едни книги. Но книгите се разпространяват. Не може да се спрат. И ние виждаме, и аз съм свидетел как двама души, които беха решили да самоубият, ми разказаха, че тая книга изцерее чрез вяра в Бога. Като са я прочели, са се отказали от намерението си да се самоубият. Достатъчно е тия двамата да се върнали и да се спасили душите. Обикновено апостолите влизаха в синагогите и там проповядваха Словото. Но тук пък в Икония, в Иудеите, не искаха да чуят както в другите градове, а възбудени готвеха се да убият апостолите с камъни. И тогава те, като узнаха техното намерение, отидаха в другите градове Листра и Дербия, и техните околности, Листра и Дербия, са близко до Икония. Те са в днешна Турция, един след друг, трите града са наредени там, ако погледнете на картата. И там благовестваха. И се случи нещо в Листра. Един човек, немощен в нозете си, който никога не беше ходил, слушаше с внимание апостол Павел. И апостол Павел забеляза, че в него има вяра, за да получи изцеление. И затова му каза с висок глас: тебе казвам в името на Исуса Христа, изправи се на нозете си. И той веднага взе да скача и да тича. Тук искам да ви обърна внимание на това, че когато стават изцеленията, днешните изцеления стават с молитви, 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 хиляди хора се молят. А когато има да стане едно изцеление, тебе казвам, стани в Исус. Апостол Петър
Злато и сребро не оста никуди. Така става. Там, където е Святия Дух, нещата стават много бързо. И този човек стана и започна да ходи. И какво решиха жителите? Какво решиха за апостолите? Ето, боговете са дошли при нас. Единият е Зевс, а другия е Ермес. Ермес е оратор, а Зевс е главен бог. И решиха да им принесат жертви. Чуха ли те това, което говориха? Чуха ли за Исус? Нали им казаха апостоли? Да приемат Исус. А те какво приеха? Приеха, че апостолите са богове. И когато стават чудеса, ние си мислиме, че благодарение на еди кой си чудотворец. Чудотворец Бранхам, чудотворец Осборн, чудотворец еди кой си. Чудотворец Илия Миланов. Чудотворец. Върши чудеса. А вижте какво казаха апостолите. Човеци, мъже, братя, ние сме по-добострастни човеци на вас. Ние сме по-добострастни. Живия Бог извърши това. Не го направихме ние. Не го извършихме ние. А вие ще чуете за некои чудотворец. Еди кой си чудотворец, направи това и това. Еди кой си чудотворец, извърши онова. Кой е чудотворец? Бог. Бог твори чудесата. Ние сме само негови инструменти, ако иска да ги използва. Ако не иска, използва други. Един ден, като пътувах с автобус, номер 72, една жена почна да вика отзад: брат Петре, брат Петре, аз се обърнах. Какво има? Абе ти изцели снаха ми от рак, бе. И целият рей се обръжда да види доктор Петър Велев, изцелител е от рак. И аз викам: ако аз съм изцелил снаха ти, толкова и ще е здрава. Е, даде, Бог, ама чрез тебе. Ама не чрез мене, бе, сестро, чрез Святия Дух. Бог изцели чрез Святия Дух. Не чрез мен. Аз не мога да изцелявам болни от рак. Кво стана с снахати? Стана екстрасен. Е, викам, хубаво е направила. Станала екстрасен. Затова ли Господ я изцелил? Така и тия хора решиха, че Варнава и Павел са богове, че те вършат чудеса, че те изцеляват болни. Но едва му успяха да ги убедат да не правят това, като им казаха, че им благовестват живия Бог, да се откажат от тия фалшиви богове. От фалшиви богове! Чита сега една книга на Дерек Принс. И там цитира Левит, мисля, че беше: и свърлете от домето и всички мерзости. И аз като се огледах, оказа се, че дома ми е пълно с мерзости. Дома на пастир Дерек Принс, 20 години пастир в Лондон, дома ми е пълен с мерзости. И започна да изсвърля. Едно от друго, второ, изсвърлих, очистих къщата от всички тия мерзости. Защото не може това, което е мерзост пред Бога, да бъде, нали, да бъде угодно. И затова ви приканвам, очистете домовете си от всички мерзости. Но, вижте какво става. Гърците са по-вярващи от българите. А как се казва тяхната столица? Атина Палада. Каква е Атина Палада? Богиня. Ами мъртва богиня. Мъртва, нали са много вярващи?
София да се казва Зевци, ние сме по-вярващи от другите. Не може. Не са вярващи. Щом търпат Атина да се казва столицата им, значи за мен не са вярващи. Може да има отделни вярващи, имат народа. Народа се хвали Атина. Атина. Тие пък Зевци. И като говореха така, убедиха народа да не им принасят жертви. Те обаче останаха там и продължаваха да получават. Дойдоха от Антиохия. От Антиохия апостолите беха изпратени, ако си спомните, от Антиохия отидоха в Икония и в Икония се помолиха: отделете ми Варнава и Савла за делото, за което съм ги призовал. И те ги отделиха, положиха ръце върху тях и ги изпратиха. Обаче точно там идват юдеи, по петите им върват, нали, и започнаха да говорят против тях, че те лъжат народа. И надумаха и убедиха народа, този народ, който видя изцелението на този човек. Взема камъни и почна да фърля по апостол Петър, Павел. Разбирате ли какво става с народа? Народа вика Осана и след два дена вика разпри го. Ето го същия случай. Ето го същия случай. Искат да им принесат жертва. Видяха, че този човек хром от никога не е ходил, беше изцелен, почна да скача, да ходи. Дойдоха едни лъжа христи, надумаха този народ срещу тези човеци и този народ започва да хвърля камъни срещу апостолите. Да ги убие с камъни. И така набиха апостол Павла с камъни и го извлякоха вън от града, мислейки го за мъртъв. Повярва ли народа? Повярва ли? Първо повярва, че те са богове. После повярва, че са лъжци. А нали видяха чудото? Нали видяха чудото? И въпреки всичко, има хора, които Господ си знае кои са, че те се утвърдиха във вярата. Тие, които видяха това чудо и се утвърдиха във вярата. И тогава и свърлиха го вънка и мислиха го за мъртъв. Той е същия, който каза на парализирани. Тебе казвам, в името на Господа Исуса Христа, изправи се на нозете си. Той веднага взе да скача и да ходи. Да скача и да ходи. И тоя народ виде това чудо. И първо ги почнаха да ги величават и после ги набиха с камъни. Ето. Ето благодарността на тоя народ. И го изхвърлиха вънка, мислейки, че е мъртъв. И когато учените събраха около него, той стана и отида в града, а на другия ден се оттегли с Варнава в Дербия. Там в Дербия продължиха да проповядват Евангелието и там придобиха доста ученици и след това се върнаха в Листра, отново в Икония, откъдето бяха изпратени и оттам в Антиохия, откъдето тръгнаха в този първи мисионерски поход на апостол Павел. Той тръгна от Антиохия и сега се завърна в Антиохия. Като навсякъде, където беха минали, утвърждаваха душите на учениците и ги обещаваха да постоянстват във вярата, в поученията, че през много скърби трябва да влезем в Царството Божие. Днес това обаче се заобикаля и казва, че християните нямаме нужда да минаваме през скърби, че на нашия път е много гладък, че няма да имаме проблеми, че няма да имаме
гонения, нямаме и болести, и скърби и така нататък. Голяма обаче част от евангелските проповедници проповядват, че когато дойдат скърби, когато дойдат тежки болести, тогава ние сме като Йов, Бог ни изпитва и голяма част от тия хора не вярват в изцерителните служения, чакат Господ да ги усъвършенства и ако не се свестат на време, си заминават. Не става като с тях, като с Йов. Защо? Защото са повярвали, че няма да минат през скърби и изпитания. Защото са повярвали, че всичко ще ни бъде по мед и масло. Обаче има дявол. И този дявол не е съгласен да повярва нито един човек. Когато един човек вярва и повярва, той е загубен за Сатана. Целият народ, ето тук, нали, нека да каза апостола, че народите Бог ги остави да върват по своите си пътища. Макар че ги благославаше, макар че даваше на време дъжд, макар че ни даваше храна, остава ни ние да си вървим по нашите си пътища. Но дойде време, когато Бог реши народите да се свестат и да се упомнят. Да се свестат и да се упомнят и им изпрати своя син, за всекой, който вярва, да не погине, но да има вечен живот. Та всякой, който го приеме за свой приятел, да бъде с него в вечността. И така апостолите се върнаха оттам, откъдето бяха тръгнали, като утвърждаваха по пътя душите на учениците ги, увещаваха ги постоянството във вярата, да бъдат постоянни, да продължават да се учат. И ние ще се учиме докато сме живи и да знаят, че ще минат през скърби. Не се влиза лесно в Царството Божие. Насилници го грабват. И тук искам да ви припомня нещо. Попитаха Исус, малцина ли са тия, които се спасяват? И Господ им отговори, постарайте се да влезнете през тесните врата, защото ви казвам, че мнозина ще искат да влязнат, но не ще смогнат. Мнозина християни ще искат да влезнат в Небесното царство, но няма да успеят. Няма да успеят, защото дявол ще ги изложи, ще ги подмами с просперитета, ще ги подмами с лъжливи учения, ще ги подмами да проповядват лъжа за братята на Исус и нещо подобно и те ще се отклонят. Защо се отклоняват? Ами защото не искат да вярват на истината. И тук, нали, е станало дума, една сестра ми казва сутринта в една църква и те казва, така пише. Защо така вярват християните? Защото евангелските пастири вярват, че всяка дума на Библията е Божие Слово. Това е лъжа. Чуйте ме добре. Всяка дума в Библията не е Божие Слово. Има думи, излезнали от устата на Сатана, от устата на враговете на Израел, от устата на враговете на църквата, от устата на Ирод, от устата на жената на Ирод, от устата на дъщерята на Иродиада. Искам главата на Йоан Кръстител. Това Божие Слово ли? Това Слово Божие ли?
Маса пастири твърдат, че всяка дума в Библията е Божие Слово. А не е Божие Слово. Какво ще ми дадете да ви го предада? Думи от устата на Юда Искариотски. Това Слово Божие ли? Слово Божие е това, което е излезнало от устата на Бог и е дошло в ушите на пророците и те са го изказали точно такова каквото е. От устата на Господ Исус Христос, от устата на светите апостоли и на Божиите служители. Това е Слово Божие. И затова обикновено евангелистите казват Божието Слово и разбират Библията. А православните и католиците казват свещеното писание или светото писание. Свещеното, то е свещено писание. В това свещено писание има думи, които не са Божие Слово. Разберете го това. Това, което се е проповядало от амвоните, че всяка дума в Библията е Слово Божие, е лъжа. Е лъжа. И оттам идват проблемите. Не е ли той е на дърводелица син? Еми не, разбира се. Еми не е на дърводелица. На дърводелица ли е син? Е, там седеше един брат и когато аз го питам, той вика, ма писано бе брат, ето тук е писано. Не е ли той е на дърводелица син? Е, на дърводелица ли бе брат? Е, ма то е писано, що ми е писано, значи е така. Какви са тия думи? От устата на невярващите юдеи. От устата на невярващите юдеи. Ами да им принесем жертви сега. И наричаха, чувате ли тук? Наричаха Варнава Зевс, а Павел Ермес. Това Божие Слово. Варнава Зевс ли е? Павел Ермес ли е? Ми това е лъжа, изговорена от тия жители. И са готови да им принесат жертви. И ето ги, носат телци, водат телци, венци и са готови да им принесат жертви. А от друга страна, вижте какво казват тия, които юдеи дошли от Икония. Какво казват? Те не говорят нищо истинно, а всичко лъжат. Това е Божие Слово. Това е лъжа. Те не говорят нищо истинско. По адрес на апостолите Павел и Варнава. А всичко лъжат. Лъжат ли? Апостол Павел лъже ли? Лъжеш ли? Не. Е, това Слово Божие ли? От устата на враговете на църквата. И от тук идват проблемите на евангелистите. Всяка дума в Библията е Божие Слово, пише го и край. И като го пише, сега пише, тия казват, че апостол Павел лъже. Е, верно ли? Верно ли? Вярвате ли, че апостол Павел лъже? Не. Не лъже. Не лъже. Ма като го прочете некой, като отвори Библията, много евангелисти правят това гадание, това е врачуване, отваря Библията и където му опадне пръста, отваря и чете. Не говорят нищо истинско, а всичко лъжат. И вика, ето Библията казва, че те е лъжат. Библията казва. И има такъв случай, където, нали, подсилва този случай с гаданието, отваря Библията някой там и казва, отиде Юда и го предаде. И после отваря втори път, за да види, вика, али втори път. И Юда отиде и се обеси. Бог ли говори? Бог ли говори по този начин? И какво направиха апостолите, след като ръкоположиха презвитери във всяка църква и цяла Мала Азия, където обиколиха днес на Турция, върнаха се и като минаха през Писидия, дойдоха в Памфилия, а след като говориха Словото Господне в Пергия, слязоха в Аталия, слизат надолу през градовете и стигат накрая в Антиохия, откъдето тръгнаха като предадени на Божията благодат, където беха.
предадени на Божията благодат за делото, което и извършиха, като обиколиха всички тия градове и благовестваха и проповядваха Словото Божие. И там се събраха църквата и разказаха всичко, каквото Бог бе сторил с тях и как Той отвори врата на вярата за езичниците. И там стояха немалко време с учениците в Антиохия. И така апостолите Петър, Павел и Варнава обиколиха тия градове, проповядваха. Павел беше бит с камъни, той пък по-късно ще припомни тоя бой с камъни. Три пъти са го били с камъни, считали са го, че е мъртъв, изблекли са го вънка, но той продължава да проповядва Евангелието и да запомним, че през кърви ще влезе в Небесното царство. Няма да минем без кърви. Всеки гледа да се отклони от кървите, но кървите ще дойдат по един или друг начин. Добре е само да пеем и да пляскаме, да се радваме. Хубаво е да се радваме и е добре да се радваме в Господа, защото това е радост, която езичниците не могат да разберат. Той е небесен нектар, за който пяхме в песента. Те не са вкусили от този нектар, не разбират, не знаят и се чудят. Нямаме луксозни коли, луксозни апартаменти, луксозни самолети, а пък се радваме. Радваме се. И така ние ще продължаваме да се радваме и да следиме какво се е случило с апостолите и в другите глави. И той е въпрос за това, че тези юдеи обвиняват апостол Павел в лъжа, ще бъде разгледан на 15 глава. Какво трябва да правят езичници? Те искаха да се образват и да пазят съботния ден и Моисеевия закон. И днес има такива, които искат да се пази съботния ден. Нека да си го пазят, няма нищо страшно. Защото апостол Павел казва, един пази един ден, друг пази друг ден, а за трети всички дни са еднакви, а Бог приема и тримата. Но е добре да се пази един ден. И една от причините, че нашия народ е болен, че има над 300 000 болни от рак в България, огромна армия. Огромна армия. Една от причините е, че този народ не се е научил да почива. Работи 5 дена, 6-я, 7-я на вилата копа, съсипа се, преуморява се, а Господ иска един ден за човека. Не за него, Господ няма нужда от почивка, Бог няма нужда от почивка. А човекът да си отдъхне, да си почине, да отиде на църква, да спре да се грижи и да мисли за работите, да помисли за душата си, за вечния живот, да помисли за възпитание на децата си, да помисли за общение с роднините си, да се види, защото живота не се състои само в трупане на пари и богатства и слава. Но малцина са тия, които изпълняват тая заръка на Бога един ден, 6 дена да работиме и един ден да си отдъхнем.
един ден да си отдъхнем, за да наберем сили за следващата седмица. Така, ако имате нещо, то тая глава е много малка, нещо ви е направило впечатление. На мене това ми направи най-силно впечатление. Тук стана едно голямо чудо. Първо хората ги направиха на богове, а после ги набиха с камъни. Това са човеците. Така че не се надявайте, че ако направите някакво голямо чудо, първата работа е, ще ви кажа, че сте голем чудотворец. Когато разказах някои видени откровения, които имах, на мен братите и сестрите ми се присмяха. Присмяха ми се. Присмяха ми се и за това, че не е възможно аз да видя Исус Христос. Не е възможно да го видя, не е възможно да говоря с Него, но когато започнаха да стават и царения от рак, един, втори, трети, четвърти, те решиха, ти си екстрасенс. Ти си екстрасенс. Това повярваха и в Държавна сигурност. И майор Николов, ето ти литература, ето ти Каспировски, ето ти какъв беше там Лазарев, че ти ще ти помогнем, ще станеш голем екстрасенс, ще се прославиш в България. Видяха и царение на хора болни от рак. И решиха, че аз съм екстрасенс. Това е. Тие пък тук решиха, че са богове. И после пък решиха, че са лъжци и ги набиха с камен. Ама същото е и с Господ Исус Христос. Какво казва Той? Ако не вярвате на думите ми, повярвайте на делата, които вършат. Повярвайте на делата. Повярваха ли на делата? Не повярваха. Убиха ли. Убиха ли. Дали и ние вярваме? Дойдоха и му казаха, Пилат смеси кръвта на жертвите с кръвта на галилейци. Мислите ли, че тия галилейци беха най-грешните? Не, казвам. Но ако не се покаяте като тях, всички така ще загинат. И мислите ли, че они 18 души, върху които падна Силоамската кула и ги изби, беха най-грешните жители на Йерусалим? Не. Не, казвам. Не беха най-грешните. Но ако не се покаяте, като тях ще загинат. Покаяха ли се жителите на Йерусалим? Не се покаяха. 1 500 000 жители на Йерусалим са били избити по време на юдейската война. Не се покаяха. Много малко хора са послушали Исус думите му, в които той казва, видите ли Йерусалим заобиколен с войска, бягайте от Йерусалим, не влизайте, ако сте навън полето, не влизайте. Ако сте на покрива, не влизайте вътре да си взимате дрехите, бягайте веднага. И хората питат, как ще бягат, като Йерусалим е заграден с войска? Как ще бягат? Ами ще бягат. Защото на следващия ден, след заобиколенето на Йерусалим с войска, блокадата се вдига, римляните отиват в Сирия, там е станало някакво, той Бог знае какво ще стане. И има един период от близо една година, когато християните трябва да напуснат Йерусалим. И те напускат, но не всички, които останаха, загинат. Защо? Защото не повярват. Защото не се покаят. Кая ли се българския народ днеска? Не се кая. Не се кая. Живеят си хората как си знаят и тук носите бележки. И аз питам, той човек вярва ли Бог? Ами да, вярва. А семей ли е? Да. А венчан ли е? А, не. Те сега не се венчават. Сега така живеят млади. Нема да стане. А това дете кръстено ли е? Не. А той, дето се молиме за него тук 5-6 пъти, кръстен ли е? Ми не. Ми няма да бъде и цър. Тук ли е Елия?
Александър, колко пъти една бележка идваше тука и долу, Александър, Александър и Александър умря. Защо? Защото той не е кръстен, той не е християнин. И ние искаме Бог да го екцерим. И няма да стане. Ма няма да стане, разберете. Няма да стане. Защо? Защото Господ си пази авторитета на Словото. Който повярва, ще бъде спасен. А който не повярва, е вече осъден. Който не повярва, той е осъден. И ние искаме тук да бъде и царен. Няма да бъде и царен. Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. А който не повярва, ще бъде осъден. На две места е записано, едното е в Йоанна, другото е в Марка. Няма да стане. И не ми трупайте тук един куп бележки, ние си губиме времето и силите и се товариме с чужди грехове. Ние се товариме с чужди грехове, когато се молиме за един богохулник Господа го изцери. Няма да стане. Затова донесете бележка на човек, който вярва и го питайте, кръстен ли си? Не съм. Ако Бог ти цари, ще се кръстиш ли? Обещаваш ли? Обещавам. Тогава може да се моли. Иначе не ми ги носете тия бележки тук. Само си губиме време. И благодата се ограбва. Благодата се ограбва. Едни и същи бележки с месеци, с години няма да стане. Няма да стане. Разберете ми. Той човек вярва ли? Ами не знам. Ама нали Бог е милостив? Той е много жилост. Ама Бог може да го изцери? Разбира се, че може. Ама има условия. Има условия. Ама брат Илия Миланов казва, че Бог изцерява безусловно. Ами отивайте там при него да ви изцери безусловно. Библията казва друго. Бог поставя условия. Ако не повярваш, ще бъдеш осъден. Край. Ама не, той сега може да го изцери, а после ще повярва. Може. Може. Но ние сме свидетели на хората, които казаха. Благодаря ви за добрите чувства, няма нужда от вас и измреха. Другите казаха. Грешници сме, това сме направили, това сме на големи грешници, помолихме се, те са живи и здрави. Те са живи и здрави. Какво трябва да стане? Покаяние. Първата дума, когато започна Иван Кръстител да проповядва, какво каза той? Покайте се. Израелтяни, покайте се. Какво значи покайте се? Променете се. Променете се. Когато Исус слезна от планината и започна да проповядва, първите му думи беха покайте се. Когато апостол Петър на Петдесетница започна да проповядва и те попитаха, какво да правим? Мъже, братя, покайте се. Покайте се. Чували ли сте някъде по евангелските амвони да се говори за грях? Не. Нема грях. Има просперитет. Знаете и къде ще ви заведе просперитета? При богаташа. При богаташа. А ако се покаяте, ще отидете при сиромаха. При сиромаха. Имаше един сиромах Лазар. И така, това е приказка. Никаква приказка. Това е действителен случай. Щом като има име, и Исус казва едно име, това име е живяло на тая земя. И то се казва Лазар. И това име е записано на небето. А защо нема име богаташа? Мъртвите ги няма записани на небето. Няма ги. Сега не съм против това хората да бъдат добре, да си уредят живота, да имат хубава кола, добър апартамент, луксозен. Но лукса не е за християните. Лукса не е за християните. Ето, Роса отиде в Швеция, една наша сестра се ожени за швед и Роса е казала, блазе ти, живееш в дворец. А тя отговори, живея в луксозен затвор.
живея в луксозен затвор. Луксозен затвор. И каква полза за луксозния затвор? Защото душата ви е вързана. И така, как гледаме ние на тия чудеса, когато стане едно чудо, когато стане едно изцерение? Радваме ли се? Или... А, то е станало случайно. Извинавай, брат Юли, но то е сънувал сън, без да те питам, защото сънът е важен. Той е сънувал, че събрал някакви хора и има някакво погребение. Носят един ковчег и вътре има човек. И никой казва в името на Исус, стани и той става. И хората се стъписали, но след това са купители. Ха, това е нагласа на работа. Той не е бил, той не е бил умрел. Разбирате ли какво става с човеци? Те виждат, виждат чудото, виждат и царението и не вярват. Не вярват. Но някои се утвърждават във вярата. Дявол е толкова изкусен и толкова хитър, толкова хитър, че обезверява и тия хора, които Господ ги е изцерил от тумори, от раци, от какви ли не боли. Обезверява ги. И те си мислят, че е така нещо е минало между другото, отричат се от него, връща се болестта и те си заминават. Отговарям на тия, които си въобразяват, че са Йововци. Много болни по евангелските църкви са като Йов. Бог ги е подложил на изпитание. И има един болен от 38 години при капелната Витезда. Исус му казва, искаш ли да оздравееш? Ама немам си човек. Вземи постелката си, иди у дома си. И човек оздравя. И мен ме питат едни братя, ти сигурен ли си, че този човек е бил грешник? Абсолютно съм сигурен. Абсолютно съм сигурен, че е грешник. Защо? Защото пише Библията. Апостол Йоан казва, че който каже, че не е съгрешил, себе си мами и прави Бога лъжец. Запомнете го. Който човек каже, че не е съгрешил, прави Бога лъжец, а мами себе си. Когато Исус го видя в храма, какво му каза? Помните ли? Иди си и не се грешавай вече. И аз питам тия братя, дето проповядват, че не са. Какво значи думата вече, бе, брат? Вече какво значи? Ми значи, че е грешил. Че е грешил и вече не трябва да греши. Това става и с изцерените, и спасените, и благословените християни. Спрете да грешите, не грешете вече. Ама не можем. Ами ще погинете. Ще погинете, ако не може да грешите. Ние сме свидетели на това, което прави Господ. Слава на Бога. И два дена дойде един болен от рак. Веднага, щом изповяда греха си, Господ го освободи, той се усмихна, свиваше се, мачкаше го този дух на рак. Веднага се промени. Но аз на следващия ден усетих нещо, че става там. Като се моля за него, благодата и чеда. Веднага жена му е започнала да го обработва. Да го обработва, веднага да отиде на химиотерапия, защото иначе може да умре. И като отиде там на химиотерапия и като умре, кой ще бъде виновен, не знам. Щом не те боли нищо, щом си добре, щом те изцели Господ, не се занимавай повече с доктори. Спри до там. Но ние не казваме, не сме против медицината. Милиарди левове се хвърлят, не милиарди, билиони и трилиони. Трилиони се дават за медицина по целия свят. Трилиони. За да може да помогнат на хората. Но ако грехът е в човека, от едно ще оздравее,
друго ще го натисне. Друго ще го натисне. И затова е необходимо. Изповядай греха си. Признай греха си. Помоли се Господа ти прости греха. Вземи тоя мирен договор. Точка по точка. Тук това съм го правил. Прости ми Господи. И това. И тук ме име. Прости ми, прости ми. И той е готов да ти прости. Той те чака да го кажеш, за да ти прости. Не се прави наважен, че не ти грешил, защото ще пострадаш. И така, добре ли е да стават чудеса като този човек? Добре, но вижте реакцията на хора. Вижте реакцията на хора. Какво правят? Това съм го изпитал на гърба си. Изпитал съм го при всички случаи, когато са станали някои сериозни и царели, а след това има война срещу мен. Ако може да ме смажат, веднага ме клеветат, викат ме по държавна сигурност, кой ти даде право да миросваш, кой ти даде право да изцеляваш болни, ти нямаш право, ти не си назначен от Министерство на здравеопазването, дори и да си лекар, дори да имаш висше образование, да завършиш медицина, нямаш право да изцеляваш болни. Аз не съм изцелил човек болен от хрема. Кой изцелява? Бог! Какъв Бог? То нема Бог! А кой ги изцелява? Ти имаш енергия, ти имаш биотокове, ръцете имаш енергия. Никаква енергия. Никаква енергия не е. Едвам хода. Едвам върва. Каква енергия? Енергията идва отгоре. Стоя тук 5 часа и Господ ми дава енергия. Енергия отгоре да стоя тук. И тя е Негова. Като слез надолу, едвам хода. И ви моля, не се нареждайте пак, защото аз съм изтощен. И вие се наредите всичките тук да ви помазвам. Помазва се човек, който е болен. Разберете го това. Човек, който е тежко болен, се помазва. Но да има такъв обичай в Православната църква, един свещеник седи там, с влизането, всеки в името на Отца, Сина и Святия Дух, помазвата, има една касичка, пускаш там колко искаш и всички се помазват. Тук не трябва да е така. Тук трябва да се помазва човека, който е тежко болен. Да призоват презвитерите да го помазват с масло, да се извърши молитвата и този човек да бъде изцелен. Но може някой ще ми каже, ама ние всички сме болни. А това какво говори? Това говори много лошо. Защо всички сме болни? Нещо има грешка. Има грешка. Защо сме болни? Ами, виновни са храните. Виновен е въздуха. Виновен е не знам какво. И сега, ако спазваме някои диети, си живееме 110 години. Този ден по телевизията имало няколко острови, на планетата, където хората живеят над 100 години. Те са в океана тия острови, на различни места. Един океан, другия, третия, 5 места имало такива, където живеят над 100 години. Причината първата е, че въздухът е много чист. Острова е в океана. Нема пушици, нема заводи, нема коли, нема и въздухът е чист. Второ, ядат само натурална храна и то храна, която е от растителен повече происход. И веднага ни предлагат тая храна да си купим от нея и ние да живеем 100 години. Няма да става. Един мой колега, Димитър Станков, четеше една книга на Петър Димков «Всеки може да стане столетник». Той четеше тая книга, бехме обедна почивка, бехме седнали, беше пролетно време, така препичахме се, бехме седнали до стената на зданието там, където е в завода. Изведнъж той стана, премести се и седна на тревата срещу мен. И отгоре, точно той където седеше, падна един буркан отгоре от етажите, пален с нещо беше храна
Праз! Вика, ако не бях се поместил, щех да задмина 100. Щех да задмина 100-те години. Фърли книгата и вика, дълголетието от Господ. Дълголетието от Господ. Това е. Така, брати и сестри, нямам нищо против това да стават чудеса, защото аз съм виждал много чудеса, изцеление на различни хора, тумори изчезват от главите на хората, болни от рак. Обаче резултата е много малък. На повярване. Резултата е много малък. Хората си намират оправдани. Дори Цветанка Харизанова беше изцелена от рак, умираше, не можеше да стане. Отначало повярва майка й, сина й, мъжа й. Тя имаше много братовчеди, видеха това изцеление. Как оцелява? Ти от силното ти желание да оздравеш, се изпаднала в екстаз и се оздравял. И се оздравял. И никой от тях не повярва. Повярва мъжа й, повярва сестра й и след това, след 5 години, отпаднаха от вярата и се отделиха. Е, това е положение. Повярваха роднините на Савка Шипкова. След 10 години, казват, тя не е била болна от рак. Тя не е била болна. Тя каза, че не е била болна от рак. Затова Исус казва, който устои до край, той спасен ще бъде. Има една песен, спасен за винаги спасен, аз не я пея тая песен, защото това е лъжа. Това е лъжа. Който устои до край, спасен ще бъде. Може да си спасен днеска и утре да отстъпиш и да пропаднеш. Трябва да устоиш до край. Трябва да устоя аз до край. Трябва да устоя. Господ да ни помогне да устоим до край. И да ни бият, и да ни хулят, и да ни плюят, да устоим и да опазим вярата си до край. Защото ако се отречем и той ще се отрече от нас. Ако се откажем от него, той ще се откаже от нас. Това е истина. Добре. Днеска е последна събота, главата е малка, ако имате въпроси върху прочетенето, имате думата. Или пък вие искате нещо да добавите, или да свидетелствате, имате думата, обаче излизате тук да свидетелствате. Там никой не ви чува, е тук да свидетелства. И не се срамувайте да свидетелствате, ако Господ ви е изцелил, ако Господ ви е благословил, или пък сте отишли някъде, посетили сте някой град, били сте на морето или на планина и там сте си срещали с невярващи хора и нещо е станало и някой е повярвал и някой е предал живота си на Исус, както апостолите разказваха, разказвайте и вие, имате дума. Кажи, брат. Аз искам едно свидетелство да кажа. Да. С едни наши познати бяхме на морето и той ми разказа следния случай. Той е от едно монтанско село. И вика, спря една газка при мен и ми пита, кермиди продавате ли тук? Той вика, тук не няма фабрика за кермиди, викат, ние не произвеждаме. Не бе, вика, мене ми трябва втора употреба кермиди. И той ми казал, добре, на цялата газка, вика, трябва да напълним, може би ние и два курса ще правим. И той го попитал, добре, де, за какво са ви тия кермиди? И ми вика, ние сме от едно видинско село. И като падна една градушка, ни изпотроши, вика, всичките кермиди на всички къщи. Само на църквата нито една кермида струшена. Разбрахте ли? Това е лото. Да. Така, искам също да... Мой братовчет, разболял няколко месеца, не знам колко сега разбрах аз. На хемодиализа бъбреците са му отказали да работят. Говорили сме за Бога много пъти с него. Купи си Библия преди 3 години или беше 4 или какво.
И аз започнах да му говоря, нали, за греха, за покаянието, за тези неща. И накрая му дадах един мирен договор и му казах, викам, вместо да четеш Библията, защото ти не може да прочетеш веднага, нали, да разбереш кой е грех, вземи, викам, тук са извадени греховете, прочети ги, виж къде какво и си изповяда. И той ми казва така, същото ми каза, вика, и игумена на Ели, кой си манастир. Като отидах при него, вика, със съпругата си, и той ми каза, за това нещо пълна изповед. И да очистиш думът си от всякаква литература, окултна и богохулна. И вика, аз всичко изхвърлих на жена под къща. Нали, това е второ. Да се молим за него, Господ да го помила. Амин. Амин. Да, като нужда. Добре. Ама той вижда Господ. Това негова, негово желание да очисти къщата си, Господ го вижда. И ще го благослови. Така, един сън да кажа. Сънувах там на морето. Сънувах, че съм на един пристан и един много голям кораб на няколко етажа. И аз ту съм долу, ту съм във въздуха. Нали? И съм на брега. И по едно време, както морето беше много тихо, изведнъж една огромна вълна, като тръгна към кораба, много голяма вълна. И аз извиках на хората вътре, те си говориха. В кораба всичко си говореше помежду си. И аз извиках и им казах, пазете се! И по едно време вълната като удари кораба, но не можа да го прехвърли. Отихна всичко след малко, втора вълна. Втора вълна. Пак също, пак не можа да го прехвърли, пак им извиках, пак не може. И накрая една трета голяма, трета много голяма вълна, тя прехвърли кораба и ги измокри всички три, които бяха. Това е сънът. Измокри. Тълкуване. Кораба е църква. Какво прави църквата? Спи. Спи, защото е много силна. Но ще дойде първа вълна, ще се разклати църквата, втора вълна и третата, ония, които спят, ще се издава. Това е истината. Това не е... Аз ви четах едно момиче, там в пещера, нали му е дадено, църквата спи. Църквата спи, защото я приспиват. Приспивате, не се притеснявайте, няма проблеми, нали, просперитета, така, нали, скачайте, пейте, подскачайте, радвайте се на живота, радвайте се. И сега, обаждат ми се от мой много добър приятел, от както сме повярвали, брат Петър, моля ти се, внучето ви, внучето ми лекарите казват атеизъм, 3 годишен. Викам, Сашко, венчан ли? Кръстен ли? Да. Венчан ли? Не. Сега те не се венчава. А подписал ли се? Не. Не. А детето кръстено? Не. И викам, няма да стане. Ние ще се молим. Ами аз ще го представя. Дядото, бабата са християни, вярващи. Благословени, помилани, кръстени Святия Дух. Обаче тия хора не са кръстени, не са венчани, карат така на семейни начала и проклятието е подобен. Друг, вчера се обадиха. Едно дете е тежко болно, там има припадъци. От Баптистката църква. Може ли да се молите за него? А кръстено ли? А, не. Не, вик. Колко годишно е? Ми 16-17 годишно. И що не го кръстят? Еми не, те не ги кръщават. Не, кога ще ги кръстят? Нема да стане. Разберете, тия деца, тия хора са отстранени от Бога. Те живеят в грех. Живеят в грех. Не са венчани, не са подписали, не са се узаконили. Узаконили. Какво е това? Блудство. Живеят в блудство. Ние се помолиме. Моляте се, помолете се. Добре се помолим. Но аз съм сигурен, че няма да стане. Какво трябва да направят? Толкова е страшно да отидат да се разпишат. Аз съм свидетел на брат Джоро, когато се разписаха. Отида. Помниш ли какво е каза? Абе, але, да, се разписам. Тук и... Какво има да ми обясняваш, нали? В името на Народна република България, той и тя, нали?
Абе, давай да се разписваме. Разписвате и се озаконявате. Пред властите да сте законни. Пред Бога трябва да се венчаете. Пред Бога трябва да се венчаете. Защо? Защото тя трябва да обещае, че в имане, в немане, в болести, в здраве ще се грижи за това мъж. Той трябва да обещае. В имане, в немане, в болест, в страдание, в изпитание, той трябва да се грижи за тази жена. Бог му поверява да я се грижи за нея, а не да я експлоатира като рубиня само и утре, еми ние не се разбираме. Кой има да се разбирате? Какво има да се разбирате? И живеят в грях. И ми пишете тук бележки за такива хора, които няма да бъдат изцерени. Щом не е венчан, щом не е кръстен, Бог няма да го изцери. Той е отстранен от Божието домочадие. А тук имаме хора, за които трябва да се молиме, ние нямаме време. Ние се молиме за такива хора, които нито са се покаяли, нито вярват, нито са кръстени и давате ги тук, за да стават чудеса. Няма да станат. Няма да станат чудеса с такива хора. Тия хора трябва да се покаят. Казвай, братко. А, първо един и после други. Айде. Казвай. Имаме една комшийка, Желязкова. Желязкова, да. Говорихме на събога, тя приема мъжа и по-така въздържам. Вените, много зле с вените, ще оперира вече, ще влиза в болница, предеснена. Заведохме я с плат, ходихме до Свети Мина. И на Свети Мина свещеника се помоли за нея. Тя вика, абе изтръпна ми крака, какво става то, какво ми направи, изтръпна ми крака. Викам, това е хубаво. И после лекарите казаха, че няма да оперират, че всичко е в ред. Отлага се оперират. Обаче преди няколко дена ние ходихме на почивка с жената, ама чухме, че тя ще влиза в болница на операция. Пак е забутали, защото пред това положение, което е била преди, пак е бутат лекарите на проверки. Да, да. И каза, че евентуално ще влиза в болница на операция. Ние се молихме и аз викам, Господи, ето тия хора, молихме се, сега те повярваха, че стана чудо, сега отново ли тия неща, тия атаки? Помолихме се и вчера изписали от болниците и казали, ти не си за операция, бе, ти си здрава. Слава на Бога. Господи. Слава на Бога. Ето. Няма страшно да отидеш на проверка, да отидат лекарите да те видят, няма нищо страшно. Аз искам да те питам. Здраве. Посланието на апостол Павел до Тимотей. По-близо. Тимотей, апостол Павел казва, цялото писание е Богу вдъхновено и полезно за изучение, управление, наставление, за да бъде Божия човек, съвършен път. Нали така? Цялото писание е Богу вдъхновено. А сега като чух, аз тук съм го чувал, че в словото има слова, които не са Божие слово, има ли нещо противоречие? Няма никакво противоречие. Сега, тия думи, апостол Павел е лъжец, това за насърчение ли? Не, не. Еми не е за насърчение. Самото писание, самата книга, писанието е за насърчение, за поправление, за наставление. Как става за наставление? Ами като виждаме, че тия юдеи наричат апостол Павел лъжец, ние трябва да се съгласим или пък да ги отвърлим. Как? По какъв начин? Съгласни ли сте, че апостол Павел е лъжец? Еми не сме съгласни. Ама юдеите ще се съгласат. Некои там са се съгласили. И кои се съгласиха? Ми тия, които видяха чудото и го убиха, искаха да го обяскава. Защото ги настройка. И затова, нали аз съм и казал за мене, аз имам един грех, дето отидах там на митинг. Свети Иоанн Златоуст пише в неговата книга Изцеление, тълкование на Евангелието. Не ходете по сборища, по митинги, не ходете, там го няма Господ. Там е духа на Сатана и на този свят. И аз минах по край Народното събрание, кракат там и викат, Желев е
Ченге, агент на КГБ. И аз се умотах там и с народа, влезнах там до коня, нали, пред Народното събрание и всичко крещей. И по едно време той дух ме фана и мене. И аз почнах да викам, Желю, Желю, Ченге, агент на КГБ. И през нощта сънувам, че Господ е дошъл и са събрали вярващите на площад пред Александър Невски. Там сме събрали всички вярващи. И аз съм там. И аз излизам с самонадея. Пръв да ме съди Господ. Отваря една голяма книга, е такива страници, и чете. Петър Иванов Велев на 3 март 1993 година е казал: Желю Желев е Ченге, агент на КГБ. И се събужда. Всичко се записва. Там ли ни е място? На нас, християните, там ли ни е място? Разбирате ли? Ще отговаряме за всяка дума. За всяка празна дума. Какъв грех извърших аз? Хула на началника на твоя народ. Кой ще да е? Немаш право да хулиш началника на твоя народ. Началника на твоя народ, президент, министър-председател. Ама той е комунист. Какъв ще да е? Немаш право да го хулиш. Бог е допуснал да го сложи там, президент на България. Обаче има ли цар? Има ли президент? Има ли министър-председател, който да не е оплют от България? Да сме го оплюли, сме го направили на нищо. Хората, като бехме в Израел, екскурзоводката казва: ние много си обичаме нашия Бени. Бени е много симпатичен човек, нашия Бени много си го. Викам, кой е това Бени? А вие, вика, Боби обичате ли? Кой е Боби, бе? Абе, какво е Боби, бе? Борисов, бе. Борисов, нали е Борисов? Той е Боби, вика. Ние си го обичаме, начин Бени. Бенемин Натаняк. Те си го обичат и го почитат. А ние, какво правим? Хулиме го. Е, утре ще го сменят, другия ще хулиме, па другия. И той ще ни е виновен за всичко. Той ни е виновен. На нас, българите, ни е виновен. Или цар, или министър-председател, или президент. Те са виновни. А ние, кой е виновен? Кой? Нашия грях. Виновен е нашия собствен грях. Виновни сме, защото не сме си очистили къщите. Ето това вчера чета. Дерек Принц казва: намерих в къщата си много мерзости и очистих целия дом. Изфърли ги на буклука. Мерзости. Ценни мерзости, донесени от Индия, от Африка, донесени от там от индианците и са в къщата ви. Мерзости. Затова очистете домовете си. И така, цялото писание е Богов вдъхновено. Но Бог не е вдъхновил Юда Искариотски да отиде и да каже: какво ще ми дадете да ви го предам? Еми, 30 сребърни. Добре, ще ви го предам. И после, какво направи Юда? Отиде и се обеси. Бог ли го вдъхнови да иде да се обеси? Не. Аз вярвам, че ако той беше се покаял, ако беше паднал там пред Исус в краката му и да вика: предадох невинна кръв, а не на уния. Уния убийци, нас какво не е грижа, че ти си предал. Днес какво ги грижа тия вербовчиците, че са завербували някои да стават предатели? Въобще не ги интересува. Да, се хвалят. Хвалят се, че са били вербовчици и така са очистили църквата от предатели. И Господ щел да ги спаси. Те ще ли да бъдат небето, тия вербовчите? Не знам на кое небе ще бъдат. И така, цялата Библия е Богом вдъхновена, но в тая Библия има литература, има песни, има история, има нечестиви царе. Един цар благочестив, сина му нечестив. Дали, четете царе, първо, второ, трето, четвърто царе. И ще видите, един нечестив
Е, то нечестивия, трябва ли да му следваме пример? Ми не трябва. Не трябва. Затова не всяка дума е боговдъхновена. Не всяка дума е боговдъхновена в тая Библия. Има боговдъхновени думи от Бога дадени на апостолите, излезнали от устата на Исус, записали от четирите евангелисти и думи, излезнали от устата на светите апостоли, записани в техните послания. Записани в техните послания. Но ето, евангелист Лука е записал. Дойдоха юдеи и казаха, той не говори истина, той лъже, той лъже. Еми, не е боговдъхновено това. Това не е боговдъхновено, това е лъжа. Това е лъжа. Но тая лъжа има Библията. Това не значи, че Библията е лъжа. Това не значи, че е лъжа. И затова професори, доктори, богослови са решили Библията да не се нарича Божието Слово, а да се нарича Свещеното Писание. Но евангелистите го наричат Божието Слово. Тук е Божието Слово, вътре. Но има нещо, което не е Божието. Аз съм спорил с много евангелски пастири, всички са на една позиция. Те са против мен и казват, ти не си прав. Това не е верно. Всяка дума в Библията е боговдъхновена. И вие ли мислите като те? Не, не, не. Ма не е така, бе, хора, бе. Ето виждате тук, той е лъжет. Може ли аз да се съгласа с този юден, който хули моя брат апостол Павел? Ма не мога да се съгласа. И няма да се съгласа. Добре, некой друг и некой дига ръка. Ела, брат. Ела напред. Не се притеснявайте. Абе, отпуснете се, като в едно семейство, все едно си говориме, сме си събрали, нали сме църква. Не се притеснявайте, не се кажете си мнението по този въпрос, да се поправим, защото нещо, работите не върват как трябва. Казвай, имаш думата, брат, брат. Затова последното Божието Слово и в Библията, нали се пише, всички апостоли, всички пророци. Стария завет пророци казват Светото Писание. Да. Свещеното Писание. Никой не казва, нали, Божие Слово. Всички казват, говорят и апостол Павел, и другите, и другите. Писанието казва така. Писание, свещените писания, Светото Писание, като Светото Писание. Светото Писание. Библия няма, но както и да е. Не? И другото, сестрата, нали, много всички брати и сестри обичат, този стих много обичат. Божието Слово е боговдъхновено. Отначало използва стиха, обаче накрая никой не чувам да казва за всяко добро дело. Тия думи никой не гледам, бе. Само слово. Да. А доброто дело? За всяко добро дело. За всяко добро дело на човека. За всяко... Тия думи почти никъде не ги виждаме. Ги казват или ги казват, ги казват с пренебрежение на бързо и не обръщат внимание. И трето излязах най-вече да кажа за Божия слава. Бях в Гърция, не съм много сигурен, не трябва да казвам това свидетелство, но излязах вече. И що? В Гърция Бог ги прави, нали? Нашия Бог ги прави. Благословени са, да. Бях в Гърция и с моите брати сте в Евангелски пересят на църква. Там с пастора, благословени от Бога, много са имаме, обичаме се, нали? Познаваме се дълго време. И един ден става въпрос за братите на Исус Христос. Да. И аз реших, твърдо го реших, да отида да им кажа, че не е правилно това, нали, с любов. И отидах на пастора и му казах, абе, викам, имате грешки, викам, тук не е така. Никъде, нали, Божие Слово, опитах се да им обясня. Културно, както никой път не подобава за мен, така, по-така внимателно, защото много съм така груб и... Да. И по-така емоционален. И като стана този човек, сякаш... Положение. Направо се промени, бе. Така, другия, не знам. Еми, настръхна. Показал се е той, който... Да, настръхна. Как, къде го пише това? И аз му обясних, нали, по най-културен начин. Ти не се съгласи с мен. Слава Богу, нали, другите брати и сестри, които слушаха,
вярвам, че замислят. Замислят. Но не, важното не е това. Важното е, че след като се прибрах вкъщи, сънувах сън. Сънувах, че се намирам между, в портите на рая. На небесното царство. Да. Всичко блестящо. Вънка има народ, нали, върви към пътя, по пътя на вратата. Входа е така, остава на няколко метра входа. Големи, грамадни порти, злато, всичко злато. И вътре знам в себе си, че това е небесния град. И с този брат се разминаваме по пътя, аз съм напред, нали, се разминаваме по пътя. И се поздравяваме, и чакаме да влезем, и се разприказваме заедно. И след като се разприказваме, аз виждам в него един скрит пистолет. И с този скрит пистолет, и като го виждам, нали, и се оплащах, и разбрах, нали, че нещо става. И почнах да бягам. От него? Да, да бягам от него. Напред. Разбрах, че не, да, нещо става. И той почна да гърми. От него? Да, аз тък-тък-тък-тък да бягам. И разбирам, че тези, които, нали, аз така го разбирам, дали така, не знам искам който ми, разбирам, че тези, които подкрепят това за братите на Исус Христос, в съдния ден няма да успеят. Няма да бе, няма да остана в рая. Няма да влезна. Колкото и святи да са, колкото и, нали, всичко друго и да е вред, ако го подкрепят, това няма, Бог ще ги изчисти. Нали. И това, и да се молим за, брат Вере, така и така изляза, да се молим за моите съседи. Аз съм на цел Винарско, Бургаско. Да. Отидах тази седмица там, видях село Винарско, така, нали, сякаш Бог, цяла България го е събрал в това малко село. Културата и менталитета на нас, българите, го е събрал цял, много често Бог издига християни в това село, евангелски, православна църква наскоро направиха. И не могат да просъществуват тези църкви. Християните отпадат от вярата, отклоняват се, постоянно се сменят с нови, но въпреки всичко църквата не може да просъществува. Има нападение от лукавия, всички и стигат до заключението. Една от причините, не знам ти пак ще си кажеш мнението, една от причините, които ние християните като цяло, като общност в България не може да просъществуваме, е, че се съдим, бе. Всеки съди другия. Отида и се пара за главата. Моля така. Чакай вече, вери си пътите спасението, спаси себе си. Който и бърка тебе другите. Абе то, и в същото време той го съди, той пропада. И другия пропада и той пропада, и така един дух се съди и се унищожава. Той се унищожава и се фана за главата, обладан от нечисти духови, болни. Какво да кажа? Ужас. И видях България в това малко село. И лъжи, и учения, някой тъмън тръгва по пътя на Роза Бога и в същото време някой ерес. Залепи се за някой ерес, повярва на някой ерес. И все такива, или пък, какво да кажа, или нечестивци, които се правят на християни. И такива, които Бог не ги е пожелал да получават, излязъл да получава, стана пастор, той болен от рак с сумати лоша репутация, която апостол Павел не забранява. Казва съвсем точно и ясно какъв да е презвитер и как се казва, пастор. Нали? Какъв трябва да бъде. Те това въобще не гледат на Бог. Което им е угодно, това е използва. Ужас. Слава на Бог. Ами, борбата е без милост, но жестока. Така е. Като дойде демокрацията, в Долно Камарци ще избират настоятели на църквата. И по едно време събрали се хората и предлагат партийния секретар на селото да стане настоятел на църквата. И там бабите и старци като гръкнахове, как ви като ще стане това комунизм? Ма той вика, антихрист, той е... И не го приеха, да, но го предлагат. И в други села е станал партийният секретар, настоятел на църквата и той командва църквата. Е, как тази църква ще върви? Нема да върви. Нема да върви. Отивам, дадаха ми покана. В митрополията ще се избира, как бяха тия църковни и настоятели,
някаква титла на някакви хора там. И са се събрали и аз съм там от цялата Софийска област или Софийската епархия. И излиза там един митрополит и казва: предлагаме за епархийски съветници еди кои си. Той е от Бозонец, он е от негова, той е от не знам кой. Аз не ги познавам, еди кой си, нали, от това, от това, от това. И става един дел там и казва: абе, какви епархийски съветници, бе? Тие са били биячи, вика, в Беляне, бе. Тие са били биячи в Беляне. И целия, нали, аз се изсмях. Владиката ме наблюдава. До мене стои един свещеник, Иван. От другата страна Натанаил, и не, Натанаил беше митрополита. Не си спомням как се казва ти, той митрополит. И ние тримата се изсмахме. И той се ядоса, тия тримата веднага да напуснат събрание. Иоанн, Петър Велев и Инокентий. Ван, викам, що сте ми пратили покана? Няма значение, че има покана. Напускайте! И ние напуснах. И сега ти ме питаш защо? Еми защото епархийските съвети са били биячи в Беляне. И как ще върви тая църква? На къде ще върви тая църква? Те са ги избрали, нас не изгониха, за да може да ги наложат и да ги изберат. Къде ще върви тази църква? Нема да върви. Не върви. Това е. И сега, да не се съдим, ема трябва да говорим истината. Не може да не говорим истината, защото Господ ни е дал, на мен ми каза Господ да излезна и да говоря на този народ, защото народа загива от липса на знание. Пускам православната телевизия. И четат псалмите. Викаме, слава на Бога. Нали, вместо аз да чета, седа си и гледам телевизията и човекът чете псалмите. Чете до едно време и ги казва: цар Давид се радва, че ще посети Божия храм. А не като протестантите да се събират по разни салони, вика, а не идват в Божия храм. И аз затворих телевизор. Превключих от на другата вълна благовестие. Благовестие казва: абе, къде се мала тия на светиите и на света Богородица, бе? Ма тя света Богородица не може да бъде ходатайка. Айде, и това ли трябва да се говори? Значи, той може да бъде ходата и аз мога да бъда ходата и да се моля за тебе, света Богородица не може. Не може! Вие разбирате ли какво става? Ами аз знам защо е така, брат Ради. Защото на мене ми предложиха една торба с пари. Торба. Такава чанта. Пълна с пари. И ме извикаха с брат Лазар и казват: направете една телевизия. Телевизия Вяра. Но, какви са условията? От време на време ще проповядваш против православните. От време на време ще проповядваш против католиците. Викам, това няма да стане. Това няма да стане. Това ви разказвам действителен случай. Не съм го измислил от пръстите. И аз станах и си излезнах. Лазар остана в телевизията и ми се обажда по телефона. Но преди това ни казаха, преди да ни предложат парите, да направим програма. И ние събрахме от дома, направихме програма. 24 часа програма. Нали, сутрин за децата, нещо това, после проповеди, свидетелства, музика и така нататък, християнска музика. Направихме програмата. Одобриха чудесна програма. И тогава Лазар остана, ми се обажда по телефона: брат Петре, какво да правя? А на Лазар му предлагат по това време 1700 лева заплата. 1700 лева заплата, а пък заплатите беха
300 лева, 200 лева, 500 лева. Кво да права? Викам, не знам, ти си решавай. Мине половин час, той пак съм. Брат Петре, да се съгласявам ли? Това не е моя работа. Аз няма да се съгласявам, аз няма да говоря. Против православни, против католици, против протестанти, няма да говоря. И обажда ми се още след половин час и казва, намирам се вънка от телевизията, какво направи? Отказах и от плещите ми се свали страхотен товар. Сега ми е леко. Идва от дома човек от Канада. Носи едни книги. Брат Петре, ние те слушаме в Канада. Много хубаво говориш. Плащаме ти пътни, дневни и заплата. Ще обиколиш църквите в Канада. И като обиколиш църквите в Канада, минаваме в Щатите. Обикаляме от църква на църква. Пътни, дневни и заплата имаш. Какво трябва да проповядам? Да проповядаш против католиците. Викам, аз не ги познавам католици. Аз трябва да им знам учението, трябва да знам какво проповядат, за да мога да ги критикувам. Абе, толкова не знаеш за инквизицията, бе. Там инквизицията имало индулгенции, плащали са се грехове. Ма това викаме история, бе. Тя е минала тая история. Вече нема индулгенции. Как мога да говоря аз против католици? Не мога да говоря. Съжалявам. Съжалявам. Ела да се събереме с няколко души там. Четирима пастири от баптистката църква. Събрахме се и той пак трябва да говориш против папата. Викам, аз с папата нямам нищо против папата, нито той има нещо против мене. Папата е християнин и аз съм християнин. Той е грешник и аз съм грешник. Той казва, тогава беше Иван Павел II, той казва в едно интервю, папа Иван II, всички сме съгрешили. Той казва, че е съгрешил и аз съм съгласен с него, че и аз съм съгрешил. Папата си отговаря пред Бога и аз ще отговарям пред моя Бог. Той мен не ме критикува и аз няма да го критикувам него и няма да се занимавам. Един от пастирите внезапно умре, он се разболя дълго време, налегло и после и той си замина. Вие разбирате ли какво искат хората от света? Да се изедеме християните едни и други. Това, което казва Рад. Да се хапеме едни и други. Аз съм го видял с очите си. Аз съм го изживял. Поканихме в Конгрешанската църква от всички деноминации, баптисти, методисти, конгрешани, лютерани, адвентисти, те отказаха. Само адвентистите отказаха да дойдат, но двама души от тях, Емил и Илия, дойдоха. Имаше представител адвентисти. Православни, католици, говори Тадо Методий, Архимандрит Методий, Христо Пройков от католическата църква. И когато започнахме да се молим, никога, впрочем има само един път, когато имах лична среща с Господ Исус Христос, тогава усетих тая сила. Такава сила дойде върху събранието и народа само викаше Алилуя. Алилуя, Алилуя, Алилуя! И такава сила не изпълва. Събрани от всички деноминации. На другия ден ме извика Бозовайски. Кво сте правили тук, бе? Питахте ли? Кварталния. Вика, бе, кво ще питаме кварталния, бе? Кво ми интересува кварталния? И се събрахме у нас. Некои от вас са идвали у нас. Понеделник ние събирахме на събрание у нас. Вечерта. От всички деноминации дойдоха хора и ги питали. Какво стана баптистите? Цела седмица говорят против 50-тите. Тай ги кръщават лъзливи духове, духовете им се бият, не знам какво, бикат кръвта, кръвта. Знаете ли какво означава това? Хула против кръвта на Исус. Считат кръвта на Исус за нечиста.
И тия хора, които са го говорили, измреха. Отидаха. Какво стана в Адвентната църква? Или какво стана там? О, почнаха да говорят против католици, против католическата и православната църква били Изавел. Изавел, а пък евангелските църкви били децата на Изавел. И сега Господ щел да изтреби децата на Изавел, защото католиците и православните били гадатели и не знам какви били. И да не ви кажа, че във всяка деноминация са говорили против другите. Откъде идва това? От една и съща централа. От една и съща централа. Бончо Асенов, генерал ли си, не знам кой си, ти казваш, че си се грижил за църквите, като си бил вербовчик и си вербувал доносниците по църквите. И бил направил много добро на църквите в България и затова шел да бъде в небето в рая. Не знам как ще бъдеш в небето в рая, защото си пратил по всички църкви да говорят против другите. Против тия сектанти, протестантите, те са сектанти, те са такива. Това по църквите в православната църква. И така хулата против моите брати и сестри от всички църкви и деноминации произлиза от една централа. Централата на Антихриста. Антихриста! И затова всички сме с недостатъци. Всички до един. Обаче, запомнете, пътя към Небесния град, вземете си, купете си и четете Пътешественика, Духовната война и ще види там какво става. Едни хора искат да от всички ние трябва да отидем, примерно, на Щастливица. Там е Божия град. Едни са на Симеоново, други са на Княжево, други са горе при Копитото, трети са по-нагоре. Ами едни са достигнали по-близо до Бога. Другите сега идват. А може ли един професор да каже на едно дете, което е повярвало, сега се е родило, или сега е във вярата, или е настанал 10-на година. Ей, ти нищо не разбираш. Аз съм професор. Той може да стане по-голем професор от теб. Трябва ли тия хора, които сега са повярвали, да ги читаме, че те са нищо? Или не са познали тия истини, или нямат водно, или нямат духовно кръщение. И да ги подиграем, и да ги хулим. И пък ние ги настройват духовното кръщение. Ето казвам, един човек беше събрал хората на пред халите и говореше на народа, 50-ните християни, викат кръвта на Исус и се кръщават с нечисти духове. Аз го изслушах, послушах го, нямах желание да го, а трябваше да го прекъсна. И се прибирам и сънувам сън. Този човек чете кръвта на Исус за нечиста. Ще бъде наказан. След няколко дни падна от покрива на една сграда и загина. Може ли да счита кръвта на Исус, че е нечиста? Викаш кръвта на Исус и се кръщава с нечисти духове. Как става тая работа? И това се проповядва. И ние трябва да мълчим, за да бъдем толерантни. А не може да бъдем толерантни. Кой им говори на тия хора там? Кой? Ами тия, които настройват християните едни срещу други. Тия са сектанти, уния са номинални християни, уния са идолопоклонници. Те имат икони в къщите, и колкото имат икони. Това ли им е косура на тях? И така, срещаш християнин, ти от кои си? Абе, кой ще? Аз съм християнин, бе, брат ми. Ти християнин ли си? Християнин. Какво има? От кои си? Дявола се подиграва с тия имена. Запомнете думите на Дерек Принс. Дерек Принс казва, разбрах, че дявола се подиграва с баптизъм, методизъм, конгрешанство,
православие, католицизъм, дявола се подиграва с тия имена. Той въобще не го интересува и не го е страх от тия имена. Обаче го е страх от едно име. И това име се казва Исус. И дявола го познава. И дявола го знае. Името Исус. И затова ние трябва да си дадеме сметка. Какви сме? Ние сме конгрешани. Ние сме еди какви си. Добре, има ли друг някой? Нещо против Словото. Излез и говори. Аз искам само да кажа... Нема, не може да искаш. Тук ще дойш. Не, да кажа един сън, който... Ами хубаво, да се насърчиме. Чудесно. Не, да питам какво означава на мен. Добре. Значи сънувам, че съм тръгнала с много турби, багаж. Много. И тръгнала съм на някъде и така срещна сме с моята сестра и тя ме чака среща някъде да ходиме. Седнала там на едно място. И сега аз както вървях си викам да си ходя дома, ама я чакай аз да отида от тук при Румен, в църквата на Румен Борчев. И с багажа отидах там и с влизането аз винаги сядам където и да ходя на последното място. И с влизането, значи амвона на Румен Борчев е от така, което е ходил, от дясно. Аз сънувам, че той като ме видя, че идвам с багажа и ми така когато човек подсвирва, нали такива хора има так, със свирка, така свирна с уста някакси и с устата, тук е така тук с пръстите, така свирна, ама не много силно, ама леко, като ме видя и значи той е отляво. И като ме видя и свирна с устата, защото аз тръгнах назад да сядам назад, а той ми свирна и ми вика така, да отида отпред. Обаче аз реших да се отида назад, но след това пак реших пък да отида отпред да седна. Какво Бог, какво иска да ми каже с този съд? Седаш напред. Какво? Аз сега си мисля по-човешки, трябва ли този сън, който съм сънувала, да му го кажа на него, Бог иска ли, или само да се моля за него, иска ли да му го кажа? Понеже го сънувах, че той е отляво. Еми, каже му го, но той се отнася за теб. То за мен какво се отнася? Това искам да кажа. Еми, тия турби, това са ти грижите, трябва да... Да. Ами трябва да не ги криеш, а трябва да ги кажеш какви проблеми имаш, да се моли църквата, да бъдеш освободена. И да ги оставиш в църквата, а да не си ги взимаш после багажа и пак да си го носиш. Ти си имаш грижи. Така, нали? Да, така. Антонио, Иво, да, да. Васил, това, за тия хора ти се грижи. Да. И в ума ти, те са в ума ти, ти се молиш за те. Ама представи ги в църквата и ги остави. Господи, ето предавам Антонио в твоите ръце, Васил в твоите ръце, ето ги Господи. Ти се разправи с тек. С устата мога да кажа, нали? И го казвам, ама какво значи да ги остава? Това точно да го разбереш. Какво можеш да направиш? Помисли си, какво мога да направиш за теб? Може да го спаси? Как да ги остава? Ама може, ама Иво, може да го освободиш от алкохола, Иво? Може да го... Е, не може. От цигарите. Ама притесняваш ли се за това, че той пи? Притесняваш ли, че пие? Притесняваш. Ама остави тия притеснение, а ги дай на Исус и кажи, Исусе, моля те, той е мой син, да се откаже от цигарите, от алкохола. И край. Какво значи край? Да не се ли моли повече? Помоли се, ама не мисли с главата си, какво стане с моя син, защото пие. Еми пие, колко народ пие. Ще дойде време да не пие. Нали? Може да се молиш. Ама ти имаш товар, голем товар, тия неща ги носиш със себе си и се смачва. Той товар те смачва. А ти трябва да се оставиш в ръцете на Бога, да търсиш Бога, да славиш Бога и Той ще разреши твоите проблеми. Той, не ти. Ти няма да може да разрешиш тия. Не можеш. Разбрали ме? Има нещо друго. Аз имах един такъв сън, като нея. Че влизаме в един небостъргач и трябва да се изкачим, тоя небостъргач ще е в небето.
И влизаме в едно фоайе, християни, всички християни. Един носи куфар, друг раница, друг турба. И там ни казват, оставете тук багажите си и вървете нагоре. Обаче некои от братята и сестрите си гръбнаха раниците и куфарите и отият на вторите. И те ги спират и им казват, оставете ги тук, бе хора, и вървете нагоре. Оставете ги тук, тия проблеми. Остави проблема, имам този проблем. Господи, оставам този проблем тук в църквата и вървиш нагоре. Търсиш Словото, търсиш Бога, търсиш общение, търсиш духовното. Търсите духовното, не материалното. Оле, какво ще стане с колата ми, какво ще стане с лука ми, какво ще стане с еди кой си. И главите ни, тук седиме в църквата и в главите ни са внуци, роднини, близки и не слушаме Словото. А то трябва да влезе в нас, да заработи и нещата се оправят. Господ вижда, че ние искаме сами да се оправим. Не можем. Не можем. Не можем. Трябва да кажеш, не мога, Господ. Ето. Ето ме. Опитвах се. Нищо не направих. Сега ги предавам тия човеки в твоите ръце. И знам, че ти можеш да ги провериш. А след като вече показвала и съм показвала, след това трябва ли на другия ден пак да се мълчиш? Ами след това мълчиш, мълчиш и уповаваш на Бога. И чакаш резултата. Защото ако след 5 минути отново се помолиш, ти отвърляш първата молитва. И след 5 минути на другия ден? Еми отвърляш молитвата от предния ден. Ти се едно казваш, ти, Господи, не ми отговори, ето аз днеска отново ти поставям този въпрос. Поставаш въпроса пред Бога, уповаваш на Бога и чакаш отговор. Сега, сестра Ваня е права. Всеки ден едни и същи молви тук. Когато отивате на работа, колко молви давате? Моля да бъда в една работа. И всеки ден по една молба. И всеки ден искам да ме назначите на работа. Вие сте подали молбата. Стига. Вярвайте, че Господ ще отговори. Вярвайте, очаквайте с надежда, че това, което сте го подали тук, Панчо има видение, че некои там самолет отнесе бележките на небето. На другия път същите бележки на същото място. На същото място. Уповайте на Бога. Вярвайте. Поставили ти сте едно нещо. Ние сме се помолили един път преди доста време за сестра Хавина от Лондон. Да се намери подходяща работа. И тя пожела така. Работодателите да я потърсят. И тя си стои вкъщи. И преди няколко дни едни работодатели я потърсили. Извикват я на интервю и казва, много едни други се харесахме. Ние с тия работодатели виждам, че сме на един дух. Благодаря на Бога, благодаря на вас, че се помолихте. Един път се помолихте. Нема 100 пъти да се молим. И ето, работодателите дойдоха. Обаче, трябва да вярваме, да уповаваме и да не говориме по това, което ние сме предложили. Защото като го говориме пред хората, вярата се унищожава. Неверието на останалите хора ти унищожава вярата. Не го казвай пред хората. Казваш го на Бога, предлагаш го, казваш го на Бога и чакаш. И уповаваш. Мълчиш и уповаваш. Вашата сила е в мълчание и упование, не в говорене. Запомнете го това. В мълчание и упование е силата на християни. Казва си нуждата, мълчи и уповава на Бога и чака отговор. И отговора пристига. Добре. Сега ще се молиме. Нямаше по словото проблеми, въпроси. Има само сестра Петка, здравословни проблеми.
изцеление, краката, ляв и десен. Отгоре е смачкано. Да. Брат Петре, имаш въпрос, да. Връзка с пак по този въпрос. Ако молбата е отправена към Бога, заявена, нуждата е заявена в молба пред Бога, примерно в семейен кръг, а не в църквата. Да, няма значение. Пак има своето значение, нали, като един вид приключва се с... Да, може да се гледа от този момент, от момента, в който нуждата е заявена пред Бога в молитва, може да се гледа на проблема вече като приключен. Приключен. Нали, с упование и очакване. Това, което предлагате, вярвайте, че вече сте го получили и мислите като получено. Като получено. Да. А вие като го повтаряте втори път на другия ден, значи не е получено. Значи не е получено. И ние същи неща ги повтаряме по 100 пъти. Нема нужда. Знам отговора ви. Сега ще кажете. А вдовицата какво стана? А вдовицата отиваше там на съдята и му мрънка на него. Един път, втори, трети път и той каза, айде да се отърва от нея и да им дам право. И да й отдам право. Но аз ви казвам, че така се обезверяваме. Особено ако се говори. Нали, предлагам моя син, еди кой си, за еди какво си. Предлагаш го, молиш се и ние се молим и почвате да коментирате след това. И вярата ви се изпарява и няма да стане. Защото трябва да вярваш, че това, което го предлагаш, ще стане. Сега, брат Стефчо има Дан Браун, книгите на Дан Браун и не иска да ги свърли. Къде е род? Няма да стане. Кажи му на Стефчо, че няма да стане. Проблемите ще му се увеличават. Той е честивец, го държи в дома. Ние вика трябва да знаем. Какво трябва да знаем? Шесто тук ли има. Какво трябва да знаеш? Ами той вика така, литературни измислици. Ама да си направи литературни измислици с баща си и майка си. Що с Исус ще си прави? Сега извинявайте, дойде тук една сестра, се моли ми Калинка от Баптистката църква с левхимия. Даде ми една книга и вчера Димчо идва, отваря книгата и вътре подигравки с Господ Исус Христос. А той, който автора на книгата е евангелски пастир. Хули против Исус Христос. Абе Исусе, е така. Абе Исусе, къде се намира това пастир? Какъв пастир е това? А това антихрист. И тия книги, кажи има на Стефчо, докато не изхвърли шесто това клеймо. Ама няма, ние се молиме, до кога се молиме с него? Няма да стане. Той има семейни проблеми. С сина си, знам. Ама няма да стане. Разберете ме. Искате, ама Господ не е за подигравка. Няма да стане. Много здраве на Стефан, няма да стане. Да се молим сестра Роздалия. Молим и се за сестра Роздалия. И чакаме. Ние сме четири деца. Две живеят, нощуват. Аз, която имам, да, изгонят, да, която искат сигурно да ми изгонят от апартамента, имам собственост, която при... И аз плащам на... Ами, хубаво е написано почерка, ама не мога да го разбера. Подкрепете ме в молитва, нямам къде да живея, ако това се... случи
Бог да освети този план. Има някакъв план, ама какъв е този план, кой го е писал да го прочете. Кой го е писал? Не мога да го разчита. Се слава петка, здравословни проблеми. Е, там има един върху грешка. Ще го прочетем. Сестра Розалия, втори път. Да се помолим за проблемите на сестра Йоанна и за Христо от Оброчище от епилепсия. Христо от Оброчище трябва да бъде посетен или да бъде доведен. Това е демон на епилепсия, няма да стане само с молитви. Ако ще да се молят 10 000 души, това семейство трябва да се покае, има наследствена обремененост, баща и майка му да се отречат от наследствена обремененост и тогава резултата е на лице. Тогава ще бъде изгонен този демон. Иначе няма да стане. Разберете ме, разбирам, сестра Йоанна, доброто ти сърце, това момче да бъде освободено. Значи има покаяние, има отричане и той и баща му са вярващи. Кръстене, вярващите той, отричане са направили. Ама няма да стане отстрани. Това е демон, който трябва да се срещнем с него и да бъде изгонен демона. Добре, тогава мога да те закарам. Въподобно за тебе време ще те закарам. Добре, трябва да го посетим. Да, няма проблем. Затова ви казвам, само си губиме време. Хора обладани от болни от епилепсия, болни от шизофрения, няма да стане. Няма да стане тук с бележки. Тия бележки от епилепсия, от шизофрения, от рак, няма да стане с бележки. Ето ние виждаме. Молим се за Александър. Всека събота и понеделник го даваше Елия и човека умре. Но няма да стане. Разберете ме, с тия бележки няма да се случи. За нормализиране на хормоналните проблеми на съпругата ми с Господ да я излекува напълно и да ни благослови с дете. Амин. Господи Исусе Христе, моля те, помогни на моите родители, помилвай ги, укрепи ги, помогни им духовно да се новородят и да погледнат духовно, да се смирят, да дойде истинско покаяние в живота им, да се изповядат по верния договор своите грехове от сърце и душа и чрез жива вяра в Тебе, Господи Исусе Христе, Бога Отца и Святия Дух, да получат чрез Твоята милост и благост изцеление от духовна, душевна и телесна слепота и съвършено божествено изцеление. Амин. Добре. За родителите. Сестро, не те чувам, аз малко не чух. Нека Господ да спаси моя мъж, който е стоял. Твоя мъж, вярва ли? Сулейман. Не вярва. Вярва. Той е със свободно кръщение. Да го спаси. Да го спаси от наркотици. Да го спаси от казаците. Сега. И да спаси моето семейство, което е пред разрушение. Ние ще се молиме, но вие не сте венчани, нали? Не сме. Децата не са кръстени. Те се кръщават. Искам да прощавам. Е как? Кой ги кръсти без да сте венчани? Не, децата са. Кръстени. Да, тук е до дъща. Вижте сега, правиме неща, които Господ и милост, и Господ поглежда и вижда, че вие не сте венчани. И живеете в грях. И три деца сте родили в грях. И тия деца трупате върху главите на децата проклети. Разберете го. Ама той не иска. Ама не иска, е тук имаше една сестра Добринка. И идва да се жени, да се молиме за сина. И тя се разсърди. Разсърди си вече не идва, защото
Панчо имаше едно видение, че вижда едно магаре. Та сина ми да не е магаре. Викам, венчахте ли си с нахат? Не иска. Като не иска. И идва тук снахай. Викам, двамата пътувате зада, ако не се венчаят. И тая жена му казва, до тук сме с тебе, отивам си при майка. Ма ти луда ли си? Или се венчаваме, или край. И се венчаха. Може ли? И може. Или един, или другия, трябва да реши. Сега се молим на Янко за внучите. Сина му. На Боримира тук ли? Немай. Ами... Кръстено ли? Не. Венчал ли е синът? Не. Не. Защо? Еми, и аз съм виновен. Дойдоха... Моята дъщеря вика, доведе едно момче, татко, ние ще живеем заедно. Не може да живеете заедно. Защо? Защото не сте венчани. И му казвам на момчето, искаш ли да се ожени за дъщеря? Искам, много я обичам. Доведи другата събота баща ти и майка ти да се разберем. И другата събота, аз мислих, че той няма, ще избега и няма да се върне. Идва с баща си и майка си. Кажете, какво има? Ами, моя син е харесал дъщеря. Добре, нямам нищо против. И не, харесваш ли това момче? Да. Ти харесваш ли? Да. Венчавате се, благославяме ви, аз и твоите родители и живей. Венчаха се, благословихме ви, жива и здрава. И децата здрава. Сина, мен не ме интересува. Аз излизам на квартира и край. А сега? А сега като детето е от аутизъм? Ме брат Петре да се молиме за това дете. Еми ние се молиме, ама няма да стане. Защо? Защото те живеят в грах. Те живеят в грах. Те нито са подписали, нито са венчани. Това е блудство. Това е блудство. И ние да се молиме днеска или ущеска няма да стане. Венчавайте се. Не може така. Не може. Ама сега всички млади. Еми всички млади ще отидат в ада. Всички млади, дай Господ да не се церемони, че са млади или са стари. Той не се церемони ни с цар, ни с патриарх, ни с владика, ни с папа. За него има закон, има Божие Слово. Добре, аз знам, ами моя внук, ами моята дъщеря, ами моя син, ами моя син, ами какво да правим? Ще застанете твърдо и нещата се оправят. Ето, каза ми на Добринка, сина изкача, скача, ожениха се, подписаха, венчаха. Какво пречи, за да бъдат децата им благословени? Нема да стане, разберете ли. Губите си време, и нашето време губите. Щом не сте узаконени, щом не сте венчани, децата ви са нечисти. Пред Бога децата ви са нечисти, разберете ми. Колко и да викаме ние, а за да се очистят, трябва двамата и бащата и майката да се покаят, да бъдат покаяни, да се венчаят. И тогава нещата върват. Изобщо не ни занимавайте, защото няма да стане. Няма да стане, нищо няма да стане. Само си губиме време. Добре, други има ли? Там една ръка, кази сестра. Да, искам да се помолим за моя син. Има кашлица така продължително време, съм я засна. От кво продължително време? Кашлица. Кашлица? Настинал? Астма. За астма. А, астма. И алергия, нещо от това. Съм прави лекарства сега. Пием, Господ покаже милост. И аз имам здравословни проблеми, Господ покаже милост. Добре. Как се казва сина ти? Венци. Венци.
Добре. Други има ли? Там нема. А, тук е на ръка. Кажи. Аз искам да поздравя Бога първо, че имах тук един проблем с един пръст, който береше дълго време. Пръст на ръката ми. Месеци наред и години може би бра този пръст и накрая аз се помолих и казах при взимане на причастие, дано Господ така го потопих в виното с хляб заедно и казах дано Господ го изцери най-накрая. Не дано, а да го изцери, амин. И то стана почти напълно вече. Истина, не спря това нещо почти. Напълно ми се струваше. Още малко не може. Бог е. Къщата ти е пълна с мерзост. Така казва Дерек Прин. Очисти си къщата. Във всяка книга, в която има подигравка против Исус, за съжаление и съжалявам, тая Калинка ми даде книга на германец пастир. И той германец пастир се подиграва с Исус Христос в книга. Какво е това? Какъв е това пастир? Сигурно е на Штази, бил агент там. Не може един пастир да се подиграва с Исус. Е да говори с ирония по адрес на името на Исус. Не може вярващ човек, не може това, който обича Исус, да се пресмива на Исус. Очистете домовете си. Очистете, защото видението на брат Ради ще изпълни. Това е църквата. Първата вълна ще дойде. Втора вълна ще дойде. И трета вълна ще помете християните. Ще помете християните, защото сме пишман християни. Пишман християни, живееме в грях, не се венчаваме, не се кръщаваме. И вика, ние сме християни, вярваме, че има сила. И тази сила ще ни помете. Ще ни помете. Ето сега, преди 30 години, една женица отиде при патриарх Максим. И му занесе едно откровение. Той излезе да прекани българския народ към покаяние. Защото тя вижда във видение как хоризонта отвсякъде гори. И онзи ден показаха по телевизията, че в Амазония отвсякъде хоризонта гори. И това ще дойде и в България. И този народ не иска да се покая. Той не иска да се молим. Да се молим. Да се молим. Ама ние всички сега така живеят на семейни начала. Нема семейни начала. Нема. Не може. Не може да участва. Ние ставаме съучастници в чужди грехове и се товариме с тия хора. Товариме църквата с такива хора. Не ги предлагайте изобщо. Добре. В Амазония има гей парад, в който участват 2 милиона души. Ето. И този гей парад там ще гледат как хоризонта им гори. Света отива към гибел, ама ние трябва да бъдем толерантни с тях, те така се родили, не са се родили така, извратили са се. Да се изправи. Кажи, Бойко, молиме се за теб, но нищо не чувам. Молиме се за теб и те моля. Казахме, който иска да каже нещо, да излезе тук и да го каже до амбон. Аз искам да предложа нужди да се помоля и за изцерение на една сестра, която е болна от рак на гърдата с разсейки. Сестра ли? Да, сестра. Вярваща. Как се казва? Ясмина, която има разсейки и по гърба, по гръбначния стълб и по белия дроб. Това е безнадежен. Безнадежен случай. Така, няма да стане. Направо ти казвам. При тази жена трябва да отидеме, да поговориме или да я докарат, или ние да отидеме. Така от разстояние една сестра умира да се покая и Бог ще изцели. Тя трябва да се покая, тя трябва да се изповеда по мирния договор, тя трябва да си каже греха. И аз ви казвам, когато един човек си каже, тая жена, ще я попитам, семейна ли е? Семейна ли е? Не, не. Не е жена? Не. Не е жена.
Блудствала ли си? И тя каже, да, Бог е изцелял. Ако каже не, а е блудствала, умира. Само една дума и умира. Разбирате ли? А църквите, давай сега да се молим. Дай да се молиш. Как се казва, Жасмина ли? Жасмина. Ще се помолим и за нея. Обаче тя трябва да се покае. Тя трябва да се покае, за да бъде човек болен от рак и извършен смъртни грехове. Или има наследствена обремененост. И той трябва да си каже греховете, да се отрече от наследствена обремененост и тогава ще стане и церен. А ние се молиме, хиляди хора да се молят, няма да стане, ако тя не го направи. Кажи им, зареси един мирен дом, да се покае по мирен дом. Само, че тя няма и сили да го чете. Няма сили, тя е с кислородна маска. Като няма сили... Като няма сили, си заминава. За какво я предлагаш тогава? Или тя ще го чете? Вица, не можем да бъдем по-милостиви от Господ. Не можем. Ма тя вярва. Тя вярва, а за да бъде на това дередже, извършила смъртни грехове. И тия грехове тя да каже. Ти да й кажеш, това направи. И тя да каже, да. Това направи, да. Лъга ли? Ние ходихме с една... Не може ли да говори? Сестра, може да говори, тя се отрече. Така, не може да говори, аз на такъв човек му казвам. Може, може да говори, тя се отрече. А, може да говори. С една сестра отидохме. Попитай я, лъгала ли си? Ако каже не, умира. А краднала ли си нещо? Ако каже не, умира. Защото нема човек, който да не е излъгал. Нема, евангелски, какъв ще да е? Бела лъжа, черна лъжа, нема значение. И като каже да, излъгала си, краднала си, блудствала си. Това и Бог е изцерял. Не го е направи, нема изцерение. Нема да стане така. Църква да се моли Бог да изцери. Нема да стане. Кажи го. Ние ще се помолим и за Жасмин. И за Илина, и за Йовка. Е, не може всичките. И за Йовка, и за всички, и за такива. Добре. Йовка от Божия църква ли е Йовка? Да. Сина е в Америка. Не, зети е в Америка. На пазара продаваше там. Да, да, да. Да, какво е болно? Ами казаха ми, че от рак на стомаха болно. Рак на стомаха. Добре, се помолим. Добре. Добре, молим. Няколко седми. Господи, идваме при Тебе с многото си проблеми. Ти искаш да дойдеме при Тебе, да Те славиме, да свидетелстваме за Тебе, за това, което си направил с нас, за това, че си ни простил греховете, че си ни подарил живот и то живот в изобилие, че си ни дал тая велика надежда за вечния живот. Господи, а ние идваме само да просим, да искаме. Накога Ти ми каза, превърнали сте се в просици. Царските синове раздават, а не просят. Раздават. Затова ние Те молиме, Господи, за тия нужди, които ги прочетахме, да ги разгледаш по-отделно и да разрешиш тия проблеми. Милост, Господи. Молиме Те за сестра Йовка. Тя е вярваща жена, знае какво трябва да направи, но трябва да прости на бившия си зет. Трябва да прости на всички човеци, ако иска да бъде и тя простена, и спасена, и царена. Ако не прости, Словото Ти е безмилостно към тия, които не са показали мило. Молиме Ти за Жасмина, дай искрено спасително покаяние. Молиме Те, Господи, да й помогнеш. Ако има човек, на който не е простила, да му прости. Ако е приела лъжливо учение, да се откаже от него. Ако има в дома и мерзости, да ги свърли от дома си. Ако иска да живее. Ти си верен и за Тебе няма опасна, неизлечима болест.
всяка болест и всяка немощ е подвластна на името Ти. И включително и рака. И затова те моля тия жени да ги помилваш. Смили се за тях. Молиме те за това семейство, което има проблем и немат деца. Ако не са венчани, да се венчаят, ако искат да имат деца, и това може да е причината. Ако са венчани, Господи, този дисбаланс в хормоналния дисбаланс, Ти си мощен и силен да го нормализираш и тази жена да роди и да има свой чада. Молиме Те, Господи, да ни помогнеш да се събудим, защото ще дойде вълна от света, която ще залее църквата. И тя вече залива църквите. Голяма част от църквите в България вече са заквасени и е наплезнал, океанската вода е наплезнала по домовете на християните. Света е в домовете ни, чрез интернет, чрез телевизия, чрез моди, чрез фалшиви учения, чрез ереси, чрез лесно християнство, чрез проспериращо християнство. Вълните на света и на океана са в домовете ни. Помогни ни, Господи, да се свестим, да се опомним и да застанем здраво върху Твоето Евангелие. Събуждай ни нощно време за молитва. Събуждай ни, когато сядаме да ядем, да не се молиме с залъка в устата, а с страхопочитание да заставаме пред Теб и с благодарност, като се нахраниме, да Ти благодарим. И когато лягаме, и когато ставаме, да лягаме с Теб. Когато ставаме, да ставаме с Теб. Когато ходиме, когато излизаме от домовете си с Теб. Когато се прибираме с Теб, Господи. Алелуя! Господи, бъди с нас и ние в Тебе. Благодарим Ти, Боже. Молиме Те за тия души. Молиме Те сега, Господи, за Красимир. Аз вярвам, че Ти преди 2 или 3 дни го изцери от рак. Той се почувства много добре. Промени се, но го атакува лукавия. Сега иска да го закара на химиотерапия. Ние Те молиме да го защитиш и опазиш. Молиме Те, жена му е невярваща, ще му повлияе, ако той се подаде. Ние Те молиме тази жена да я докараш до спасително покаяние, да се стресне, да се упомни. Молиме Те за брат Мирослав, Господи, във вторник ще ходи на контролен преглед. Молиме Те и цери крака му, и цери го и помилвай го, ние Ти благодариме, че Ти стопи бучките по гърдите на жена му и тя сега е здрава. Моля Те, изкорени и това образование от крака му и цари крака на Мирослав. Смили се за него, помилвай го, Господи, слава да бъде на името Ти. Молиме Ти за тази сестра, която е дошла от Варна. Господи, бъди милостив, смили се за нея. Помилвай я, ние ще се молим отново за нея. Но ние Те молиме сега да дадеш мир в душата й, да я освободиш от всяко проклятие, от всяка клетва, заклинание, от всичко това, което е от лукавия. Да дадеш мир в душата й и да й предадеш вяра, че Ти искаш да й цариш, искаш да я благословиш, искаш да я спасиш. Слава да бъде на името Ти. Молиме Ти сега, мини от глава на глава. Мини от сърце на сърце. Душе святи и царявай. И премахвай главоболия. И царявай очи. И царявай уши. И царявай гърла. И царявай панкреаси. И царявай лимфони и стопявай.
Церявай туморни образования, церявай ракови образования, стопявай ги, уништожавай ги. Слава да бъде на името ти, алилуя! И церявай черни дробове, церявай жлъчки, церявай бъбреци, церявай бели дробове, церявай трахеи, церявай храносмилателна система, стомаси, черва. Слава да бъде на името ти, хранопровод, Господи, и церявай стави, и церявай кости, изцерявай, Господи, сухожилия, мускули, кожи, алергии, изцерявай астма. Молиме Те, Господи, за сестра Райна и цари нейния син. Съвършено здраве му дай. Слава да бъде на името Ти. Господи, чуй молитвите на сестра Цветанка. За синовете й, за съпруга й, за снаха й, за внуци, Господи, освободи от този тежък товар, помогни й да се радва и да вижда, Господи, Твоята победа в нейния дом. Благослови и помилвай, Господи, Йордан, дъщерите му, съпругата му. Молим и Те за Петър, майка му, молим и Те за сестра Полина, за Димитър, за целия дом и род. Господи, благослови брат Христо в неговите седем области и цари го. Молим и Те, Господи, за Любомила, съвършено и царение и съвършено здраве. Господи, помилвай брат Веско и неговия дом. Благослови родителите му да бъдат едно в Христа Исуса. Слава да бъде на името Ти. Благослови ни, помилвай ни, опази ни и помогни ни, Господи, да очистим домовете си от мерзости. Това, което е гнусно пред Теб, да бъде изхвърлено. Молиме Те и за брат Стефан от Макоцево. Дай му сили да изхвърли от тоя Дан Браун, да се откаже и да изхвърли неговите гнусни произведения. Слава да бъде на името Ти, алилуя! Моля Те за Николай, за Сашо. Те имат желание да създадат семейства, да се оженят. Господи, срещни ги с подходящи съпруги. Благослови сестра Цветанка и цели съвършено краката й. Съвършен мир дай в душата й и здраве на тялото й. Молим Те за Петя и за Теменушка. Господи, доведи това момиче до спасително покаяние. Придай му вяра. Привлечи я към себе си. Освободи от философията на този свят. Това е мерзост пред лицето ти. Всички тия научни изследвания, доказани, че имало Бог. Бог има и Той се изявява толкова ясно пред човеците. Моля Те, Господи, такива деца на вярващи, които са далеч от Те, привлечи ги към себе си. Привлечи ги и опази ги от Сатана. Молим Те за Йорданка. Развържи от бесовете. Молим Те за брат Иван и сестра Мария, и двете и дъщери, и Тервел. Помилвай ги, спаси ги. Господи, избави ги от суетата и лъжата на този свят. Сине Давидов, благослови брат Кирил и неговото семейство, брат Пламен и неговите дъщери, зетови и внуци, брат Панталей и неговото семейство. Благослови, Господи, всеки един от нас с ония благословения, които Ти си намерил за добре, да ни помилваш и да ни благословиш. И отново Те моля за Красимир. Унищожи раковите клетки в неговия черен дроб и в стомаха му и изцери го и върни го в живота. Прослави се в неговия живот. И за брат Мирослав, благодарим Ти за него и за целия му дом. Молим Ти за сестра Петка, за нейните проблеми. Разреши проблемите й. Молиме Те, Господи,
за брат Ради и за това село Ургаско. Господи, едни други се съдят, едни други са се намразили. Те не са Твои ученици, ако любов няма между тях. А ето Ти казваш, по това ще Ви познаят, че сте Мои ученици, ако любов имате помежду Ми. Благослови стара Иванка, укрепи здравето и опази от демоничните нападения. Моля Те, утвърди брат Ради във вярата. Господи, направи го верен Твой свидетел. Господи, ние съжаляваме за тия наши брати и сестри, които са подмамени поради проповедите на евангелските пастири, че всяка дума в свещеното писание е Божие Слово, а това не е вярно. И така те са измамени и са повярвали в лъжата. Господи Исусе Христе, са Твоите родени от Твоята майка, братя, което е една лъжа разпространявана по целия евангелски свят, за Твоите втори братовчеди, роднини на Твоята майка. Господи, смили се за ония, които вече са излъгани, измамени от лъже пастирите, а и самите тия лъжливи пастири, които го проповядват, да се свестят, да се опомнят, за да не горат във вечния огън. Защото няма да има милост за тия, които проповядват друго учение и друго евангелие. А това е друго евангелие, това е друго учение, това е лъжа, която я проповядват от амвоните. Моля Те, изобличавай ги, слава да бъде името Ти. Сега желаем да Ти се помолиме всички с молитвата, с която Твоя Син ни е научил, Отче Святи и Праведни, да се молим. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да си святи Твоето име, да дойде Твоето царствие, да бъде воля Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай нам днес и прости дълговете наши, както и ние прощаваме нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородният, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен, Бог истинен, роден, несътворен, един усъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нашето човечество и заради нашето спасение се е взел от небесата и се въплатил от Духа Света и не е в Мария и стана човек. И не е разна за нас при Понтия Пилата и страда и не е погребан и възкръсна на третия ден според Писанието и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде за слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И в Духа Света, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, когото се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята, вселенска и апостолска църква, и изповядва в едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите
и живот в бъдещия век. Амин. Господи, ето тези дрехи, издигам ги пред Теб, за да бъдат осветени и запечатани с Твоето присъствие, Души Святи. И когато бъдат поставени върху болните, моля Те в името на Исус да докоснеш тези души, да ги изцелиш от каквато и да е болест и от каквато и да е немощ, да ги развърш от сълзите от бесовете. Всички болестни, зли и нечисти духове, когато тези осветени дрехи бъдат поставени върху болни, напуснете телата им. Идете там, където Бог определил място за вас. Не се връщайте и не обреждайте други души. Амин. Така, може да седнете, ако има, казвайте, ако има откровение. За деца в началото се моли. Някой чака похвала Бога за деца. Да. Този стих, той се знае, който каза така, Бог отваря утроби, Бог затваря утроби. И да оповават на Бога. Точно. За Николай и Сашо, Николай и Сашо, мисля, че беше за съпруги, но защо не знам, братете, това, което вижда, това ще каже. Едно магаре срещу мен. Не знам. За селото на брат Ради. Виждам някакъв като негър, чернокош човек с една шапчица като евреите отзад. Много интересно. Не мога да го разчита. За така. Да, за селото на брат Ради. А, на Ради. На Ради, да. Чернокош с шапчица като на евреите. Този в Гърция не е ли чернокош, дето е с голема дарба? Има ли? Това е за България тук, за България. Тук е за България. Това. За селото му България, дето открил, че там един друг се ядат и какво е това. Това. А, мога ли само да се обърна към събранието това за помощ? Да, прочете. Една сестра се обади, търси съвет. Човек, който няма средства да погребе майка си, как да постъпи? В общината ли да ходи? Да, общината първа. Общината? Да. На Поли. Дай Поли. Еби той е. За тя не ми дай на телефона. Панчо. Трябва да питам по телефона. Още в началото, когато се молихме, стана въпрос за тези ерес, за братята на Исус Христос и ми се даде този стих, че тия, които не са повярвали на истината, Бог ги е подхвърлил на развратен ум. И понеже пак повтаряхме това нещо, тези думи се повтарят и във втората част на молитвата. За Йовка, която има рак, виждаме едно сиво мишле, такова върви по пода. Демон. За семейство, което е с дисбаланс, хормонално нарушение. Отличен опит говоря, защото аз бях дълго време с хормонални нарушения. 10 години се мъчих с лекарства, с полине, нищо не стана. Накрая започнах пост и молитва и всичко се оправи за може би 20 на ден. И понеже има и слово по това въпрос, този рок не излиза без пост и молитва и това се потвърждава, мога да го кажа със сигурност. Стига да вярват, ако не вярват, аз повярвах и се случи. За Красимир, който е изцерен по всяка вероятност от рак, виждам да се разгъва един червен килим, както при официални такива срещи, които едва ли не килима да отиде до някакъв трон, т.е. да застане пред трона на благодата Божия престол. Така, за изцерение на различни болести.
В каквото повярват тези хора, това и ще получат. Да бъде според вярата, така казва го. Да бъде според вярата ти. Така. За брат Христо. Има един стих, който казва: в многото говорене грехът е неизбежен. Понеже, съжалявам, казвам го пред всички, аз съм оправил неведнъж забележки, той просто не спира. Той говори, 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 говори и едва ли чува понякога нещо, което му казват другите. И обикновено в себе си държи грях, за който изобличава други хора. И аз му казах: погледни първо гредата в твоето око и след това гледай сламката в окото на другите. И има и други стихове, но второ, което виждаме, конска глава, така опасана с рематите. Нали, рематите дърпат езика, за да може коня да се спре. Може би това има някакво значение. И третото, което виждам, е, че се гледа в едно огледало. Коня е сила, но тази сила трябва да се покрутява. Така, за Петя, за изцеление. Значи виждам морски бряг, който обаче има бурно вълнение. Вълните са с бели гребени и се удрят в брега. Така, за Ради да бъде верен свидетел на Божието Слово, виждам на пиедестал един брониран войник. Жив войник седи на пиедестал и държи така копието в ръката си. И за дрехите виждам, че вместо дрехите дигаш един букет. Само че този букет този път не е разноцветен, а е само от бели и тъмни цветя. Тъмни, буквално черни. Има и такива, видях. Не знаех, че има черни цветя или поне не съм се заглеждал, но има и такива цветя черни. За бели да не говорим, бели има повече. Благодаря на Бога за всичко, което прави за мене, за семейството ми. Благодаря, че сме заедно и се радвам да бъдем отново заедно пак. Амин. Бог да ви благослови. Амин. Айде. И когато казала за... Тук. За проповедниците, които проповядват заблуди. Да. Ами видях един човек, беше на един креват, но като метално, беше като болничен креват. И лицето му беше някакси... много като стената, такъв цвят и беше много като оплашен. Като какво? Лежи на креват болнито, като болничен и беше много оплашен. Лицето му, лицето му, какво? Ма такова сивково, бяло някакво и като не беше опалено, беше някакви притеснени. Еми, които проповядват тая лъжа, ще бъдат тръщнати на болнично лъжа. Господ ги предупреждава, защото заразяват много хора, заразяват много народ. И ние знаме, такива хора няма да получат изцеление. Тук дойде една сестра от Божия църква, болна от рак. И като се молихме, там стана една сестра от средата и казва: аз не я познавам даже. Но ми се казва, тя няма да бъде изцелена, защото проповядва, че Исус има брати и сестри, които ги е родила Исус Христовата майка. И тя обърна се и каза: да, вярвам. Проповядвам го и съм убедена, че е така. И си отида. Не е изцелена и няма да бъде изцелена. Няма да бъде изцелена. Тая жена не я познаваш. Затова не го проповядвайте. Не го проповядвайте, защото това е толкова ясно, ако искате да го разберете. До кръста стоеше другата Мария, майката на Яков и Йосия. Край, кой има да философствате? Това е Божие Слово. Майката на Яков и Йосия. В някои се изволяват да пишат апостол Юда,
брат на Исус Христос. Некои го пишат в некои нови завети, сега съм ги срещал. Не може да пишете така на... И после, оле, какво става? И тази издателка дойде дома, брат Петър, некъв демон ме мъчи и ме кара да скоча от прозорец. Защо бе, сестра? И не знам. Викам, аз знам. Ти защо си писала и си издала едни нови завети, в които пише, че апостол Юда е брат на Исус Христос. Ама нали така пише? Къде пише бе? Къде го пише на тебе? Кой ти даде право да пишеш ти, че Юда е брат на Исус? Виж какво пише тук. Юда, раб на Исуса Христа. Раб на Исуса Христа. Какво значи раб? Роб. На кое място е? Мо? На кое място е? Ми това е посланието на апостол Юда, първия стих. Юда, раб на Исуса Христа. И брат на Яков. Яков, Юда, Симон, нали това са братите. И брат, ама не е брат на Исус, а е раб на Исус. Е да, да, ама той, нали, той му е брат, ама мой. Ама не можеш да пишеш брат, когато пише раб, когато пише слуга. Не може. Така, къде сега завършваме. Отивате си по най-бързия начин, ви моля, които напускате, отивайте, защото искаме тук да се помолим за някой. Няколко души ще останем да се молим за тях, другите. Навънка излизате, навънка си говорете, не дейте там да говорите и ние да се молим.